Добре, само да повториме за записа. Кажи първо, какво ти се появи с този светлия град? Ами, той как се появи нещо нещо като облак, нали? Uh-huh. Като тие се едно извънземните градове и се едно имаше някакви небостъргачи или пък такива високи сгради, хубави. Високи сгради, uh-huh. Те, нали, много са, ми се представят много в далечината, така, нали, много неясни. Но много светъл и той е такъв като светъл метален, такъв някакъв кръв. Mm-hmm. Все едно е осветен, да. Отдалече го виждаш, но е да. Акцента е върху него. Да, първо той е светъл. А първо, а облака се едно беше като в основата ли така, а пък нагоре да, с градите? Да, нагоре mm-hmm. с градите. А той ти беше далече, дойде ли по-близо да го видиш или? Ами да, аз, нали, като си представих, нали, планините там красивото в Швейцария. Mm-hmm. И, да, и той така се доближи над тях там. Близо дойде добре. Малко. Добре, но аз всъщност не, да не, се, не се притеснявай, но ти си започнала да няма нужда да продължаваме по процедурата. Ти си започнала да виждаш. Обаче това е действително настройване към информация от минал живот. Разбираш ли? В смисъл така става. Идва нещо, което ти не си го нарочно повикала. Ти дори не си имала време. Одева имаше проблеми с визуализацията. Значи това е се тип видение вече. Така че е добре, че ми каза, че го има този град. Добре, нека сега да направим нещо. Може ли ми кажеш ти от какво? Подържа ли си го така? Той се разглежда и спомена, в който той ти дойде града. Само ми кажи на какво разстояние от тебе, т.е. много далече ли е от тебе в момента или вече е поблизо? Мисля, твоята гледна точка от как? Не, той сега не го виждам. Аз си представям, че не е много далече. Той се доближава, ама аз вече не му виждам така ясно контурите. Аз имам чувство, че той е непосредствено сега пред мене. Добре, а можеш ли да усетиш в теб има ли някаква емоция от това чувство? Защото, между другото, виждането, духовното понякога е с чувства повече. Тоест не е визуално, ами с усещания. Така че ти пак ще можеш да ми описваш, дори да няма конкретни образи. Но как се чувстваш при това чувство? Малко че... напрегнато. Малко напрегнато. А одеве, когато беше на разстояние и повече го виждаше визуално, имаше ли някаква емоция, чувство в тебе? Одеве, имаше ли? Пак така се чувствах, като че ли. Леко пъто напрежение. Да. Добре. Не се притеснявай така, или иначе това, което гледаме, трябва да разберем пък твой герой как се чувства. Между другото, може би тези чувства идват и от твой герой, който там, защото да не забравяме, че ние с теб виждаме неща и ти имаш достъп до тази информация, само защото твоето аз там е било вече, съществувало и ги е виждало, разбираш ли? Иначе няма да ни дадат. Тоест, ние гледаме през някой там, който си ти. Само ще разберем след малко как изглежда и какво представлява този някой. Но можеш ли да усетиш сега, когато вече все едно е по-близо до тебе, все едно е пред тебе, дали обаче все още ти самата се намираш извън пределите му или си вътре като част от това пространство, където е облачето, където е града, или си все още извън? Аз си представям един индивид, т.е. с едни такива големи уши, като измислените ти от пирамидите, дето са. И той стъпва сега в този град. Само да те питам, това същество обаче с тези ушички, дето го свърза с пирамидите, спонтанно ли? Как ти се появи? Да, спонтанно не се появи. Както се чудехме за града, ти се яви. А можеш ли да ми опишеш? Той стъпва сега в този град. Има ли характеристика, по която да кажеш, че мъжко-женско? Ами като че го усещам като мъж. А можеш ли да го усетиш? Дали си чувства в момента добре, здрав, млад, така силен? В разцвета на силите си или като млад индивид или по-възрастен? Млад индивид. А можеш ли да провериш сега в него има ли някаква емоция, стъпвайки навътре към този град? Пак, само неспокойствие. Обаче неспокойствието се запази, значи той го изпитва, да. А можеш ли да, защото ние с него си имаме връзка вече и това няма да ти е трудно, можеш ли да усетиш за първи път ли пристъпва той? Тук трябва да се абстрахираш от себе си. И твоето сегашно стане. Дали за него е за първи път пристъпване в град като този светлин? Не, аз мисля, че това му е познато, защото той така... Като на свое място. Като на свое място. Носи като че ли един като лъщи такъв, един, не знам нещо. Високо такова железно ли нещо? Да, с остър върх такова като... Стрела, нещо такова. Да, като кол на края. Ама аз не си не го виждам като тия от пирамидите. Това ще да кажа, че аз съм виждала, ти каза с остри ушички, а главата му, можеш ли, ако можеш да я погледнеш такива детайли,
В смисъл като човек или като е... Аз малко отдалече като че го виждам такъв. Ага. Много, много дълго. Виждам, че е черен, че има така остра муцунка като тия. Като кученце. Ама не е... Нещо подобно като на кученце. Да. Добре, само да видим сега твоята гледна точка. Ти сякаш го гледаш от към гърба, така ли? Да, точно така. Искам сега да направя следното, защото ние не бива нищо да приемаме за дадено и трябва да проверяваме всичко. Опитай се сега да погледнеш не напред към него, право надолу. Право надолу там, където е твоята гледна точка. И да видим какво има, като погледнеш ти право надолу. Все едно гледаш към земята, айде да кажем. Ако има земя там надолу. Аз не виждам земя, виждам се едно, че той има копита. Не знам нещо. Като добре, брака. Добре. Значи това, което направихме, беше такава проверка. Дали ти не си някой друг, който го гледа отзад. Обаче ти поглеждайки право надолу, защото хем гледаш от към гърба му, хем поглеждайки надолу, ти видя неговите крака. Тоест ти си него наистина. Не си някой, който го гледа е там отзад, нали? Го гледа къде влиза. Но трябваше да го провериме със сигурност. Добре, значи някаква друга форма на живота, такова същество. Можеш ли да усетиш това влизане в това пространство на този град, лесно ли стана? Имаш ли пречка, как да кажа, тук малко? Той по-скоро се чувстваше в този момент като се едно празно пространство там в облаците, а пък и едновременно още съм в този град. И сега, като че ли от единия край усещам тези сгради, метални такива, ама не мога точно да ги опиша какво, как са като че ли едни такива продълговати високи врати с едни като че ли стъкла. И стъкло има, не само метал, нали? Чувстваш ли... Да, той... Като вход такъв някакъв. Понеже ти се набива на очи тази сграда и то специално вход, той към не е ли е тръгнал? Не, или просто минава? Покрай не. А можеш ли да го усетиш по каква причина е идва на това място? Просто се разхожда или по работа ли? За какво още идва тук? Стои там, но не мога да усетя. А той не се движа в момента, така ли? Стои на едно място? Не, стои там. Не мога да продължа. Добре, да се опитаме да огледаме наоколо или да почувстваш наоколо. Усещаш ли форми на живот някакви, освен сградите, които са? Не, в момента не виждам други. Ама имам усещането, че там в тия сгради има други хора. Или там индивиди. Не ги виждам. Да, но ги чувстваш. А можеш ли да усетиш по-скоро те като нашия герой ли са от този тип същества или нещо различно? Да, смисъл, ако той знае. Го усещам. От неговия тип? Да. Така го усещам. Добре. И казваш, преди да пристъпим към този град, той сякаш беше малко в облаците, в нищото, така си кажа. А помниш ли това нещо в облаците или в нищото? Черно пространство ли беше или светло, като типичното небе, както е при нас? Не се едно, че сте в един облак, такъв едно. Бяло беше пространството, така ли? Преди бяло да влезе... сивкаво едно такова. И после дойде облака с града, така ли? Ами той като че ли отпреди си е тоя град, ама освен тия врати, той няма улици, ми се едно другото е някакво такова въздушно пространство. Облачна материя се едно. Да. Просто изглежда по-странно. Да, като облак. Интересно място е това. А можеш ли да усетиш той сега вече вътре, стоейки така, още ли усещат онова малко кофти напрежение, такова, което чувстваше? По-малко. Да. По-малко вече. Интересно. Аз виждам, че има някаква опашка, като на дявол. Да. Или да кажем като на чифто копитно животно. Да, или на такова, да. Това е някакво си друг вид, нали? Да. Не точно като нас, за това така. Но пък нас това не бива да ни притеснява още, защото той носи душа и има някаква връзка с нас и нещо иска да ни покаже със сигурност. Така че, добре, да видим, значи му е намалял напрежението, значи каквото и да било, явно не е
трябвало е да дойде тук, щом вече е леко малко по-спокоен. Но да видим, можеш ли да усетиш той дали е дошъл по някаква работа на това място? Защото той изглежда много, много специфично. Не знам дали съм права, ма прилича ли ти като на място за живеене или по-скоро място, където се вършат някакви работи в тия сгради? Или пък по-скоро жителски район е такъв, да, на смисъл за живеене? Ами, май правят нещо в тия сгради. Като работа да се върши? Да. А, като че ли имам усещането само, че в тая сграда, която ти описах, като че ли има някаква дълга маса, като че ли правят нещо на нея, ма не мога да ги визуализирам тия същества, които са там. Да. Им чувство, че работят върху нещо. Масата използват нещо, има на масата. Някаква дълга маса, да. А много същества ли чувстваш като около масата? Да, и аз ги виждам повечето като някакви животни, такива с дълги рога, като тия биволите, и са надведени на тая маса, нещо мислят ли, работят ли там. Като каза рога, ме подсети, че наистина в египетската митология има едни изобразени точно с такова нещо. Сега дали е, да, дали са рога или е някакво украса, но точно такива двечки. Да. Трябва да разгледаме по стари снимки малко, но можеш ли да усетиш, те имат ли си дрехи? Това, което ти виждаш, нали, като облекло, като украси по тях някакви елементи. Моят индивид имаше нещо като поличка, но тези другите дели ги виждам, няма. Само като животни. Само като животни ги виждам. А в гръб приличат ли ти на някой тип животно? Ми като на тия биволите, той дето го видя. Тоест силна горна част на тялото, а надолу по-стеснено ли, примерно, където? Те са по-малки от тукашните животни на земята, като размери. Обаче сякаш смесица се едно. Смисъл, имат елементи на човешкото, да. Като че са човешки размери, а пък са в животински такива. Повече като животни, да. А на по два крака ли стоят изправени? Да. Ясно. Добре, можеш ли да усетиш атмосферата в стаята, защото ти вече влезе и ми описваш? Всички нещо много мислят, много интензивно нещо. Интензивно мислене. Да. А твой герой усеща ли напрежение, като вече гледа отвътре? Не, той също при тях сега, ама само наблюдава работата. Той не работи с тях. Само ги наблюдава? Да. А по принцип, интересно ли е за него това, което те правят? Интересно, да, интересно, много интересно. Аз той не може да разбере, обаче много интензивно стои там и в очакване и в интерес такъв, като че ли много. Какво ще се случи? Да. Значи той е явно някакво друго ниво, щом не е допуснат да прави тия неща, но пък има голямо любопитство за нещата. Да. А можеш ли да разбереш от него, да усетиш, дали поне знае ползата от това, което правят? Тоест, защо го правят това, което правят? Нищо, че не го знаем какво е, но има ли полза за някого това нещо, тая работа? Ми те като че ни строят нещо като някакъв извънземен кораб с формата на рак. Се едно строят? Да. Както са така на масата? Да, и нещо ми се вижда някакъв метален корпус такъв и две щипки като едни тънки, такива се едно, че строят извънземен кор. Обаче това се едно на малко ниво. Посувалка, да. Има, понеже не знам масата колко е голяма. Това говорим като кораб, да, макет, така ли? Или истински кораб правят. Един вид те да могат да пътуват с него или мъничък вариант на кораб? Не, голям. В смисъл, те могат да влезнат най-много 2-3 в него. Разбирам, такъв размер. Посувалка, да. Значи всички тия хора са като инженери, като строители на такива неща. Да. Ясно. Добре, много интересно. А можеш ли да усетиш нашия герой? По принцип е на това място, но всеки ли има доста? Той иска да се качи сега в тая свалка. А сега иска да се качи. А дали биха го пуснали? Да, той влиза в нея. Тя е готова вече. Да, той. Аз ще управлява тази свалка, иска някъде да излети с нея. Да отиде до някъде. Да, ще лети с нея, да. А сам ли ще лети или ще има компания? Аз съм само вътре.
А той дали знае какво трябва да прави? Ами, аз го усещам се едно сено на пута и вече ще управлява това. Добре, нека да проследим с него какво се случва. И как го чувстваш? Уверен ли? Има ли информация къде трябва да отиде? Той излита сега. Излита и вече е в космоса. Космоса, и виждам звезди, да. Виждам звезди. И една планета като Сатурн. Така? И той се доближава така до нея. До пръстените ли? Да. Аз виждам и цветовете на и такива в синьо. Много хубаво. Обаче, да, той стига до орбитата там, където е тая голямата. Но още не е кацна на тая планета. А можеш ли да усетиш от самия него, това ли е дестинацията? Студено ли ти е? Аз съм така зимурна. Да, дай да те покрия малко тук. Извинявай, чакай, че аз се треперам и задушницам. Да те завия. Може ли да усетиш дали тази подобна на Сатурн планета е неговата дестинация или по-скоро друго място, но просто се е поспрял малко? Не, иска да кацне там. Иска да кацне. А той може ли да ни каже сега предварително по каква работа тръгна в тази посока? Мисля, защо го изпратиха него или изпратиха ли го той ли сам пожела? Като че той иска да отиде сам. Той сам? Да. Интересно как го. Защо иска да отиде там? Чакай. Какво иска да изследва май тая планета? Май иска да взема проби от там. А има ли предварителна информация за нея, за живота, който евентуално може да има или да няма там? Тоест представя, че там има градове на тая планета. Тоест той така си е подготвил се, но има, значи има живот според него. Чакай малко. Не мога да видя жителите, но съм с усещането, че или то е с усещането, че там има друг живот на тая планета. Добре, а той все пак мисли да изследва, като пак проби ще взима, така или иначе, имайки или нямайки жители там, но това притеснява ли го или пък няма да има проблем, че има жители? Той така си. Не. Интересно му е. Интересно му е, ага. А може да ни каже, имало ли е и други такива контакти, ако въобще контакт там ще се осъществява между неговите хора и тази планета, жителите? Или те винаги отиват незабелязано, взимат си каквото трябва и си тръгват? Ами, не знам дали има контакт с тях. Но дали е имало и преди? В смисъл, той трябва ли да осъществи контакт наистина или ще си вземе каквото му трябва? Не, дали ще се заяви присъствието ми? Такава ми мисълта. Не, не държа да осъществи контакт с тях. Просто ще си наблюдава, да. Без да се афишира, да се показва, че той е там. Да. Разбрах. Добре, ами нека да продължим с него да видим какво му се случва там. Всъщност, дали успява да кацне да отиде? Ами май сега там, той вече даже е на повърхността на планетата и в един такъв град с високи блокове. И върви като по някаква улица с някакви плавета. Някъде неговата сувалка е там във въздуха, той е металния като рак, такова дето е. А той е в самия град? Като че ли влиза в някаква като изба или какво е, къде влиза някъде. Някаква сграда вече. Някаква сграда влиза. А там живи същества среща ли? Вижда ли го някой или за сега не? Не виждам. А защо тръгна към избата? Има ли нещо специално? Не знам, мушна се е така в нея. Добре, я да видим какво се вижда като все влезе вътре. Тъмно е така. Той нещо търси в това тъмното. Конкретно нещо сякаш търси. Някакви такива като... Не знам какво търси. Някакви метални, като едни такива стари ракети, нещо. Да не търси като метални части, метални устарели работи. Да, това взима. Това взима. Един вид технологии, такива стари... Да, някакви стари ракети, да.
Ама ракети като бойни ракети, да, някогашни. Бойните ракети, да. Много интересно. Такова ми се вижда. Интересно. А ти казваш са стари дори за, за тамошните? Да, те са складирани така отстрани на една стена и той сега взе една от тях, е така краката. Mm-hmm. И сега иска да излиза. А можеш и да усетиш това ли е едно от нещата, за които е дошъл също? Участва от изследването. Не иска да отива към кораба. Ага, да си я качва. Да, връща, да. Mm-hmm. Да, и вече се лети обратно. Mm-hmm. А, няма да взима други работи от тук. Не, това е му достатъчно. Mm-hmm. Добре. А ти като каза една като от нашите ракети, в смисъл, на външно описание, като тук на земните... Тя сама, да, същите да. Като тия болните ракети. Таки е продълговати. Като... Да. Mm-hmm. Разбрах. Все едно като нашинските. Да. Mm-hmm. Добре, интересно съкровище си прибрама. Може би има някаква цел цялото това да, нещо. Да. А можеш ли да усетиш той самия, понеже видяхме, че другите строяха този кораб, а той има ли си някаква професия или как да кажа, предназначение, умения в някаква... Ми той се едно, че е пилот на тая малка собалка. Пилот е типичен, така ли? И, да, и иска да се несе тая ракета обратно там в този град. И сега, като ще им е предоставена тия учените там, деца mm-hmm. са събрали на тая маса, те да ги разгледат. Mm-hmm. Но неговата работа е до там, да, да мисията там. Да изпълня. Да, това е само, не само като космонавт, такъв някакъв. Да, да, разбрах. Е пътуванията да се да. Случи. Да, може би тогава това наистина да може като професия нещо. Mm-hmm. Тоест, той не е нещо друго да прави тези да. Пътуванията. Добре. Mm-hmm. Обича да пътува. Обича? Да. Ето. Една прилика с тебе. Добре, да го помолим сега да ни покаже, след като ми показа работата си, да ни покаже, обаче има ли нещо, което в неговия свят да се да нарича дом, ако има еквивалентна, или там където спи, ако спи през нощта, или ако имат нощта, или където си почива, има ли такова нещо? Не като че ли има жена и... Знам това... Като че не тя... Партньорка си има, така ли? Имат си и бебе. Mm-hmm. Маничко детенце някакво. Да, някакво. Такова той изглежда като тях. А неговата партньорка е с по-дълга такава пола-бяла. И пак така като него изглежда като тези египетските mm-hmm. рисунки, нали, с острите уши. И с тия дългите муцунки. Като... Добре, а там в... на какъв фон ги виждаш смисъл това? На неговия дом ли, където е или... В една като шатричка или такава стая. Ага, в едно малко помещение. В съвсем, ага. Да. Тя седи на едно малко столче и това бебе мая в ръцете и така. Mm-hmm. Контурите на бебето много не мога да ги видя, но да. Усещам, че то е в ръцете. А можеш ли да усетиш нея и ако, нали, понеже не знаем в това ниво, чувства ли си, той какво чувства? Някакви емоции между тях усещат ли си, когато ето си е вкъщи вече? Ами, той се навежда до нея, прегръща така заедно с бебето. Тя се чувства много спокойна. Mm-hmm. Нищо. А усеща ли се любов? Обича си да, жена? Да, обича. Да. Mm-hmm. И детенци. Силна любов така прегръща я. Mm-hmm. Да, много сплутени ги усеща. Сплутени? Сплутени, да. Добре, явно е взаимни съчувства и много се подкрепят. Добре, да го попитаме само, има ли той... друго семейство, в смисъл на родители, на други роднини, негови, нейни... Има майка и баща. Mm-hmm. Има живи майка и баща. Да. Виждам ни там недалече от него. Mm-hmm. Да, има ги. Ма не усещам нали някаква. А връзка е по-дълбока ли? Не, той... усещам се, но много си уважава родителите и те много обичат така. Mm-hmm. Да. Добре. Да го можем да ни покаже, защото има със сигурност някаква причина, за да ти показва цялото това нещо. Да ни отведе той до някой важен момент в своя живот, дори ако прецени да е по-назад от сегашния, който гледаме там с детенцето, дали било назад във времето, нещо важно, което му се е случило, или напред във времето. Нещо, което е било важно за това прераждане. Нека сам избере и да ни принесе в тази сцена. Ами, в момента, в който говорим, като че ли нещо го тласна на Заря и той
дръпна го така и той като че ли не е точно затвор, а някакъв такъв силен трус, като че ли го изблъска на заря, така го сломи на земята. И вече е в други обстоятелства, така ли? Смисъл, в той миналото е било това. А виждаш ли го в буквално затворение? Сега виждам, че има белезници на ръцете и като че ли е в нещо като затвор там. А той колко... макар че... По-млад е бил тогава. Младо същество е. Да. А бил ли работеш професията си тогава или бил съвсем млад, като тинейджър? Била и тогава. Била работеш вече? Да. И тогава е бил. Там където е бил затворен, може ли да ни каже, ако знае, естествено, защо е бил там затворен? Какво му се случва там? Ами аз виждам, че това място, там където е бил, там където е задържан, това е една много висока кула. Такава от цимента, ма страшно висока, се издига в небесата. Защо е бил там? А самия той как се чувства? Защото не може да разбереме по неговите... Той иска да разкъса оковите и да се махне там. Да се освободи. А можеш ли да усетиш него, дали знае мотивите или причините, поради които... Или официалните причини, поради които е пъхнат на това място? Ами той е карал някаква друга сувалка. И той нещо като самолет и се е приземил там. На това място се е приземил. Да. Той е дошъл с своя си кораб си, примерно. Да, с нещо. Дошъл е с едно като обаче, с самолет. Обаче това не е част от неговия свят, така ли? Това не е в неговия град, ония въздушния. Това е друго място, където е хванат. Да, друго място е това. Ама аз не мога да ги различа, защото като го върнах така назад във времето, не знам точно къде се намира той. Пак е нещо в облаците там, ма не е неговия. И друго това, място, да. Друго място е това. Добре. И то кацана там, обаче как е стигнало до там да го задържат, не знам. Виждам, той излиза от самолета и те го хващат едни, залавят го, слагат му белезници, тогава го... А те дали изглеждат от неговия вид, хуманоид вид? Да, от неговия вид са. Значи това е в, може би, този тип светове, където той си живее, нали? Добре, има ли в него неприятно чувство от това, че е задържал? В смисъл като бунт, като приемо за несправедливост. Той много да разкъса тия вериги. Бунтува се. Да. А казват ли му нещо, обяснение, поне малко дават ли му? Примерно като нашественик ли го считат, за какво го въобще задържат? Не знам. Не знам защо го задържат. И той не знае сигурно, нали? Щом ти не знаеш? Не. Добре, а може ли да ни кажа колко време е вече там? Тоест в момента, в който тебе ти показа в тая висока кола, че се намира, от колко дълго ли се намира там вече? Или отскоро е пъхнат на това място? Ами аз там, като върнах миналото, ми се появи това. Остава известно време там. Аз не знам... Ама не мога да преценя колко е минало. Колко време е минало. За в момента това е само едно кратко състояние за него, но аз не мога да видя кога го освобождават от там. Може би трябва малко. Да се пренесе малко напред. Добре, нека да отидем, когато вече е приключило това изпитание за него, за да видим и пък и как приключва, защото това е. И това беше в момента, в който аз го виждам, когато стъпва на този облак. Когато се връща ли? Да, когато се връща. И влезе в светлия град. Да, и когато влезе в този град, е приключило там, са го освободили. Не му се е случило нищо лошо. Той само е седял там. Задържан е бил сам. Да. И те, същите тия му отключват белезниците и го пускат. Не са му направили нищо лошо. Само така. А той може ли да ни каже по каква причина беше кацнал на това място? По работа ли нещо беше... С това черен самолет кацнал там. Май е дошъл с някаква мисия на това място.
като че нещо за разузнава е бил там. Mm-hmm. Ама откъде е дошъл, дали от неговия свят май са го пратили там с този самолет. Значи там, където е бил задържан, това не е неговия град и не са тези хора да са като него. Обаче това не е неговия народ там, дето те не са му срияти, други, да. Като друга нация и той като контраразузнаване нещо там. Искам да научи нещо, ама... Те враждебно го гледат обаче. Да, да. Обаче те са го заловили. Да, интересно, и че го пускат. И после го освобождават, обаче се го пускат да се върне при неговите си хора. А дали може сега да ни каже защо, когато се връщаше, което би трябвало да е хубава новина, той с едно напрежение подходи към своя свят, когато се връщаше. Помниш ли с какво напрежение влезе в града? Да, знам. Аз по-скоро се представя или като усещане, че той просто е бил малко стресиран от тази ситуация. Това е стреса, от който идва. Да. Защото физически не му се случва нищо лошо и тия, дето са в тая сграда, те си работят хората, те не очакват от него нещо. Не като да трябва да се отчита пред някой, да се страхува от някой. Той като влезе в тая сграда, тя е напълна свобода, той се чувства такъв олекотен, нищо не го заплашва. С нетърпение очаква, нали, да се качи в неговата свалка. Той май на своя глава, като че ли е тръгнал за тая другата мисия с черния самолет. Ага, не като да е предназначена към, да не, му я назначат тая мисия, ами той сам... Ми той сам искал да направи нещо. Обаче това е интересен момент от живота му, защото решава сам да излезе от рамките на стандартното приемано поведение, обаче какво му коства, нали, това целия стрес. Да, а спомня ли си, може ли да ни каже защо реши и избера точно тая дестинация така сам, нали? За разузнаването ли с черния самолет? Да, защо го прецени така? Ми искала да научи нещо от тия другите, някаква информация, обаче... А тип информация, тип изследователска или както ние тук разузнаваме за вражеския отбор, за да сме по-силни от него? Някакви военни тайни, като че ли иска да научи за някаква мисия някъде. Като че ли и те искат да излетят в космоса и да научат нещо за други светове и проектират и те някакви много бързи такива сувалки. Разбрах. С огън и той искал нещо там да научи. Да, корабите го изпълнуват него, да, така ли? Да, тоест високата технология, да, за летене. Точно, да. Разбрах. Ясно. А тези страни сякаш се напреварят, коя повече ще изобрети нещо по-по. Да, точно, да. Точно, както Русия и САЩ едно време. Студената война. Разбрах. Да, така искат, да. Интересно. Значи той много обича летенето. Щом рискува живота си. Да. И той като че ли сега пак се връща на това място, където като че ли това разузнаване и като че там е в... Като че ли си представя тая бързата сувалка с огън, така зад нея, която се излита в космоса. Той е много искал, нали, с нея да лети. А дали може да ни каже тази негова любов към летенето... Просто иска да посещава различни места в космоса, ли това ли го... Тоест да пътешества в космоса. Да, иска да пътешества в космоса. Това много му харесва там. А от наша гледна точка той наистина пътешества. Ти отдеве описа една планета като Сатурн. Да. Обаче от негова гледна точка това малко ли е? В смисъл по-големи мечти има, така ли? Тоест... Ми той обича да се разхожда между планетите. Значи за него това е като да отидеш до провинциалния град, но той иска до столицата да отиде, до еди къде си, прием, по-далече, до морето. Да, той иска да вижда да открива някакви нови звезди там. Нови звезди. Да пътешества, значи, с Вселената. Много големи разстояния говорим тук. Да. Той иска много надалече да ходи. Много интересно. Тази любов. Добре, в себе си, сега малко да направим паралел, някога чувствала ли си в себе си такива
пориви, независимо в коя област, дали ще е в медицината, дали ще е в тези пътуванията тук по света, така пориви, но далечни да искаш да покоряваш някакви върхове се едно. Както той, нали, в неговия си живот. Не иска някаква изследователска работа на кораба да прави проведки. Изследователска? Mm-hmm. Ага. Значи това не е само заради самите пътувания, а за научна дейност. Една форма научна дейност. Mm-hmm. Да, сега той прави нещо на тая свалка. Той значи се качи на тая свалка, дето искаше в нея. А унази бързо. Вътре, да. И сега там вътре прави нещо с едни проведки. Ма този път нямаше ли опасност от местното население? Не. Не му се, не го хванаха в белезните. Не. А тези епроветки откъде ги е взел, защото не ни дава? Те са си там, отходва на сесловалката. Те си бяха там. Ага, да. Значи той не е в момента излетял да взима материал от някъде, ами имаше си го там. Нещо в космоса, да, ама какво прави там? Не е взимал материал от другаде. Така само си е в космоса още. Mm-hmm. Вътре в този кораб. Да, с да. Добре, а дали може само да ни намекне, за да разбереме тези експерименти, тези опити, до какво биха довели евентуално, ако се развиват? В смисъл, каква е главната цел на изследване? Иска се нови технологии, иска да създава за тия кораби. Технологии. Mm-hmm. За да се развива летенето. Да. Значи, такава иска гледна. Да намери нещо. Не знам, усещам го се едно, че там да е устойчиво в космоса, като ще. Mm-hmm. Добре, а само да го попитам един страничен въпрос. Неговата цивилизация достатъчно развита ли е вече в другите сфери на живота, имам предвид комфорта, който са си задали, условията си на живот, прехрана и всичко? Защото виждаме, че той колко много се е фокусирал за навън. Това означава ли, предполага ли, че наистина те са си развили всичко нужно за съществуването там над тяхното си място? Аз не знам какво се хранят там. Не виждам. И видяхме малката стаечка, в която живееше с жена си. Ама няма никакви мебели в нея, освен това столче, където седеше жена му. За този вид хора явно. Не знам от какво се хранят. Може би съвсем други нужди имат от нас. Ние тук тънем в разкош, може така да кажем. В някакви огромни места живееме. Не. При тях всичко е друго. Много изчистено и само. Да. Ненужни неща няма. Няма. Те даже в тая работилница голямата нямат и столове. Те си стоят. Стоят прави, да. На тая дългата маса. И даже не знам как се появи този кораб. Тая сувалката, дето беше с формата на рък. А как се появи, имаш предвид? Как се материализира там на маса? Да, как се материализира. Явно са доста по-различни от нас. А да попитаме нашия герой, по принцип, уморява ли се? Има ли нужда от почивка? Няма. Значи той се... Той е постоянно движение, постоянно иска да прави нещо. Но това характеристика на неговия вид, на тялото му ли е, на духа му ли е? Ми, те май всички са така. Те няма нужда. Тоест, този вид същества са. Да. Затова нямат нужда от спални. Да. И големи стаи за почивка. Не. Сега разбираме пространството при тях. А дали може да ни каже този неговия град, където той по принцип живее, където беше като облаче и с много светъл, има ли някакво конкретно местоположение? Или е пътуващо, както облачета да пътуват в космоса? Или пък по-скоро е стационарно, но за нас така ни се стори очи пътува. Стационарно е това? Не се движи. Пак е така, да. Но облак е ма седи на едно място. В пространството някъде. Да. Но не е на планета се едно така, планета не. Цялата да обикава, там и едно такова. Не, само като един облак. А можеш ли да го усетиш от него, да го попитаме, знае ли той информация и доколко има за тяхното сътворение като видове, като същества? За своя произход знае ли нещо? Като че ли ги програмират? А какво точно имаш предвид? Като че ли ги създават някакси, ама...
да достигне. Тоест той има такава информация до тук, до горе-долу, все едно някой друг го е създал. Да. Но и като компютър как се създава. Да. Уж той има родители, нали, дето му ги дават, но не се вижда дали той е роден така, както при нас се раждат. А дали това детенце, което имаше, може ли за него да ни каже своето дете? Как се е появил? Ами аз представям, че те имат секс помежду си, обаче това детенце не мога да го видя дали се ражда от майка си, така както нашите деца. Както при нас или друг начин, да. Ми да, ражда се от нея, нещо така излиза от нея. Значи се формира все пак в нейната отрова и пак... Формира се в нея, но е така като че като дух е така излиза от нея. Аха, излиза се едно, както казваш, като енергия се едно се отделя, да, не като да, телесно да, раждане. Да, не като телесно раждане. Интересно. Ние ги виждаме като материално тяло там, но може би не сме съвсем прави. Им предвид физически ли са като нас толкова или имат и нещо по-различно? Не мога да разбера въпрос. Понеже каза как се отделя детенцето и се зачудих дали пък не е в друга форма. Те приемат някаква физическа материя. А, първо... Той замисля, че... Разбрахте. Затова малко размазано ми се вижда бебето в началото, защото май е само като енергия. Която постепенно става материал. Да. Разбрахте. Затова отделянето става такова като духче, защото то е чисто в начало енергийно явно. Да. А, много интересно. Много интересно като концепция още. Добре, а може ли да ни каже наши герои пред тях има ли възраст и остаряване? Има, да. Растат си наистина и си? Да, да. Неговите родители са стари вече. А те много ли години са живяли? Не се, но като при нашите 70 години. Да. А дали може да ни каже при тях процеса на смъртта, случва ли се и как се случва? Ми като че родите, но като умират и така се разпадат като на прах. А смисъл самото тяло, което са ползвали, става на прах? Да. А той какво знае за този процес? И каква му е реакцията към това? Или примерно към тяхната смърт? Ми се едно, че духа на тялото се формира като изгаснала свещичка, така излита и тялото става на прах. И за тях това е едно без значение, че тялото така. Обаче преди да стане на прах, духчето си излита. Тоест той това го има като знание. Аз така го виждам, че се едно с рима двете тела на майка му и баща му и духовете им е така като свещички, като... Светлинка я заминаха нагоре, така ли? Не като изгаснала свещичка, така като димче е така. Като дим. Точно както духчетата си ги представяме. Да. Ясно. Интересно. Много и сякаш бързо става това чудо. Да. Не като при нас тук много материално всичко. Значи много спокойно реагира. Знаеш и това обаче много интересно резонира с твоята липса на страх от смъртта. Нали? Въпреки професията ти, която ти си виждала, нали, лекарската професия, знам, че лекарите най-много виждат смъртта по страшен начин. Но при теб това не си действа, защото ето ти виж какъв спомен извади се в този живот. Все едно знаеш, че онова другото си ти, това живичкото, което си продължава, не тук това прах, който е паднал. Добре, много интересно. Ами, да го помолим тогава да се пренесем напред в неговия живот, когато той е по-възрастен индивид, за да го видим как се чувства, когато вече той е на такава пределна възраст. Старец, го виждам сега, той седи на едно място. Подпря се. А дали може да ни каже как минава живота в тия момент? Ми пак пътува насам натам. Наистина ли? Все още пътува? Да. Това не го ли спира, че е възрастен? По някакъв начин? Не, той вече като е възрастен си седи там на едно място, но преди това пак е пътувал някъде. А сега може да ни каже от гледна точка на всички тия години зад гърба му и живота му, какво мисли за живота си, как го оценява, съжалява ли за нещо, доволен ли е? А, доволен е.
И живя ли го така, както си искаше той наистина? Да. Предимно защото пътуване. Гледението му е дало свободата и той така се чувства добре. Свобода? Да. М-м-м. Сега един такъв въпрос за теб. Одеве казахме, че това съвпада неговите пътувания, че ти обичаш пътуванията. Обаче ти някога чувствала ли си подобна свобода като него в този живот сега? Дори за кратко, за много кратко, ако е ставало, можеш ли да разпознаеш? Нещо давало ли ти е такава свобода? Ами, самата идея, че аз ще тръгна на път, ама освобождава така. Самата си, идея, тоест не е вече да. В пътуването, а предстоящото да, пътуване. Точно предстоящото пътуване. Така може би тогава се свързваш неговата енергия, да. С това нетърпението, приятното да. Очакване. Да. Макар че отива за кратко това, нали, приключва, защото после тръгваш да очакваш, че ще се прибираш от пътуване и приключва всичко. Да. Добре. Аз трябва да пиша. Добре, правим. Добре, нека си продължим сега. Значи последно коментирахме нашия герой, който беше на по-голяма възраст вече. Да. И го питахме и той беше много доволен от живота си. Да. Дали може да ни каже на тези години съпругата му дали е с него в старостта му вече? Там е тя, да. А детето? И то ли е там? Може би не се вижда. Аз като че ли нещо се появи в началото, като че е 10 годишно, но сега не е там. Не е това дете. Може би не живее с тях. Не е с тях. Не е починал, нещо не е там просто. Някъде май детето отива към този изследователския център. Той е вече поразнал. И той отива към тази сграда. А момче ли е момче? А и той иска да лети като баща си. И той проектира също. Той се качва на някакви кораби. Да. Добре. А можеш ли да усетиш нашия герой? Има ли нещо сега, като си оценява живота назад? Ти каза, че е много доволен от всичко, но успя ли да удовлетвори мечтите си за пътуване да. Изцяло? Има ли нещо не останало така недовършено? Не, няма. Искал е да лети, го е правил, има свободата и за нищо не се упреква. Добре, жена му е там наоку, но тя... Нито му е пречила, нито... А може ли да ни каже в техния живот, понеже те са по-различни от нас и не знаем кое е нормалното наистина, те изразявали ли се чувства по някакъв начин? Кое е било общо прието ти ли самите? Той обича жена си. Обича? Да. Сега да го попитаме нещо, понеже е много възрастен вече и вероятно си знае, че в един момент нали, той ще си тръгне от този свят, т.е. живота му ще приключи. Мисля ли за това и изпитва ли тъга от раздялата евентуално с нея с детето? Не се притеснява, че ще си отиде. Още не е толкова стар. Спокойно го мисли това, нали? Да. Добре, явно не е типично за... Даже сега го виждам като по-скоро като човешки старец такъв, не като на животно, дето беше преди това и жена му с една кърпа на главата и тя като че ли придобива земен образ. Обаче сега да провериме дали няма и друго обяснение за това, дали той може да ни каже, да му покажеме картинките, които бяха, примерно, когато влиза в Слънчеви град. Ай само да проверим, те на същото място ли се намират възрастната двойка сега? Къде са те? Те са някъде на другия край пак на този град. Но в този свят са да, си пак. Там са си. А дали може да ни каже за измененията в физиката му? Защо ни се показва като земен старец? Ами те като че ли като старят, стават като хора. Като че ли неговите родители бяха така. Ага, т.е. това е нормално. Да. А интересно много е това. А пък живеят в ония свят, който е... Там са си горе. А само да ги попитаме, те имат ли нещо общо с планетата Земя? Някога, т.е. в тяхните знания съществува ли тя въобще? Има като един се едно лъч между Земята и техния град там. Ти го той виждаш може като лъч? Да, той може да... Като че ли може нещо да... Пътува? По този слънчев лъч, като че ли осъществяват контакт с Земята. И един бял някакъв такъв лъч. Връзка между тях. Да. Но контакт като за съобщение ли е смисъл за да се чуват, да си говорят? Да си предават неща или да пътуват. Той може да са мушни по този
Да се транспортира. Да се транспортира към Земята по това лъчо. А дали може да ни каже какви са отношенията? В смисъл, какво ще имат те като... Понеже ги видяхме, изглеждаха като друг вид същества. Пак дълго предполагаме, че са точно хуманоиди като нас, нали? Да, тук са на Земята хората. Като обикновени хора. Да. Дълго виждам с младеж, като с тънки такъв някакъв. А той когато се прехвърля, на земята, като тялото му се изменя, така ли? Да, на земята идва като човек. Като млад човек. С къстенява коса, изблечен с дънки. Някаква жиза. Америка ли като? Ага, като американец. Да. А дали може... Като американска голям град. Да ни каже, когато ги прави тези пътувания, по каква цел идва? И други ли така правят като него? Иска да търси нещо тук. И тук ли търси? Ага, ама да не би заради неговата професия той да прави или от неговия свят си масово правят така съществата? Те и други идват тук. И те търсят нещо. А, много интересно. Отидох с другите там, дето работиха в това и те могат да слизат по това лъч. Те си имат техни лъчи, се слизат е така. Ага, то не е един единствен, така ли? Не е един единствен. А земните жители разбират ли не, за съществуването на тия лъчи? Не. Те не могат да... Те не ги виждат. Те са лъчите там, но хората минават покрай тях, те не ги виждат. Mm-hmm. Нямат сетива да ги... Той много, много бързо може пак по това лъжа да се върне нагоре. А дали може да ни каже той какво мисли за земното човечество, в което ето явно слиза и търси разни неща? Как го приема него? Той пак търси тук технологии. Пак технологии? Да. Паче не са ли тук стари спрямо неговите познания или не толкова стари? Нима, не са стари тук. Да, пък верно ти, Дева описа една стара, стар тип бомба. Не, бомба ли какво беше ракета? Да, да. Където там зелото на Сатурна подобна от, да, планета. Да, от другата планета. Ма на Земята са по-напреднали от Сатурн, от тая другата планета. Тето ходи той. Значи представлява интерес за него. Като някакви сгради, като в банки. Там, като че те ли парили, някакви... Той самия? Документи, да. Това означава ли, че си има... Да. В едни асансьори се качва нагоре в една голяма сграда. Така. Тя не е свързана обаче с строенето, но като че ли проектират... нови технологии в тази сграда, като че и там са инженерите. Дето и виждам един голям, огромен пулт, като там, където ще са се едно тия пултовете. И си изстрелва нещо. Да. На сувалките. А той пак космическото го влече. Да, пак го влече. Само това му е. И на Земята е тук. И... Той там отива сяда на една маса. Като един команден пул такъв, има много хора, пълно е там с хора, които командват тия пултове. Но той се вписва в картинката, да, без въобще той, да го гледат към страна. Да, той е същия, като той си е човек. Обаче него го приемат за един от тях, значи, да. Значи той и на документи има достъп и на да, образование, има, да. Той има личност там, идентичност някаква. Идентичност има на Земята. Да, много интересно. Но обаче той... Като че на Земята си е като земен човек и си прави нещата нормално и само най-помага на неговата нация отгоре, но те не са злонамерени, те просто... Искат да се развиват. Искат да се развиват, те не правят нищо лошо там. А само да го питаме, как му стига времето да присъства и на Земята и да ходи горе и да пътешества? Ами той може сам да решава кога иска да ходи горе при тяхната си нация. Или да слиза на Земята. Тоест не е постоянно нито на едното, нито на другото. Да. Никой не му... никой не му е началник да му казва. А на Земята има ли хора... Както имаше горе семейство, нали, смисъл на Земята, има ли някой близо? Не. Аха, долу си е сам. Сам си е. Може би това улеснява нещата, че няма някой да задава въпроси. Добре, означава ли, че цял живот го е правил това? Заради информацията, заради технологиите.
да се учи на някакви неща. Ами май да, той на Земята май получава най-големите знания относно тези технологии. Интересно, ние като хора от Земята бихме се удивили на града, примерно ти, който описа, или на това, което те правят. Да. Обаче те пък черпят от нас. Излиза, че за тях си те имат какво да научат от нас. Нищо, че ние бихме се удивили на това, което те правят. Или лъчите, примерно, по които пътуват. Да, те малко, техните градове по, са ги построили като тия малко на Земята. Горе като някакви, почти като копия, но те нямат цялата тая материалност и нямат дървета. Mm-hmm. Нуждите са им други за това. Нуждите са им други. А когато живеят на Земята, те са с дрехи и като нормални mm-hmm. хора. Той даже може да яде тук на Земята, mm-hmm. а там горе не го видях да яде. Не знам дали се хранят там горе. Интересно, а освен този обмен, който всъщност то не е обмена, по-скоро учение, изследване от негова страна, където отиват при неговите учени та информация. Но има ли неща, които той някога е давал на другите? Или на колегите си там в тия центрове за изстрелване? Или... Той тук като че е много такъв умен и аналитичен ум има на Земята uh-huh. и много работи с неговите колеги за някакви разработки. Разработки, да, инженерни за uh-huh. космически кораби. Значи той ума си дава на да. Тях също да... Да. Там горе като че ли служи по-скоро като тяло пилот. И върши мисии, а тук на Земята е много аналитичен ум. Да, да. Да. Интересно. Да, горе няма такава функция, наистина. Аз мисля, да. Че другите са повече учени от него, а той е просто пилота и мисиите прави. А пък виж долу какво прави. Той явно е по-напреднал от тях за това. От земните? Той от Земята носи в смисъл на Земята кондензира целия си опит и ум и явно спрямо горе... човеците е доста умен, но пък там горе мате да. Не са като че ли по-умни от него mm-hmm. той обаче неговата мисия да е като пилот е по-важна от тези, които разработват, конструират разбрахте, да. Те май носят информацията и от Земята там. И те там произвеждат този кораб, но те не са толкова добри, колкото... Той носи на тях проекти, но те не са толкова модерни, колкото тези на Земята. Mm-hmm, разбрах, не боравят чак с такива технологии. Да, не боравят чак с такива технологии, като че на тях не са им още необходими тези технологии. Mm-hmm. А той Земята не лети, той е само тук като... като инженер, като изследовател, нали, който сътворява нещо, а пък само като е на неговата си планета, само тогава лети. Mm-hmm. Много интересен двойствен живот има той. Да. Само да го попитаме, сега, когато вече устаряваше, минаваха години, устаряваше ли му тялото, аватара на Земята, който ползваше? В смисъл, нали, като идва пък човешко тяло ползваше. Това ли си беше същото, което сега там виждаме като дядо? Да, и на Земята му старява. Виждам го с, като с бяла коса, вече възрастен, с едно кафяво сако. Пак си ходи в тая сграда там да си работи. А пък горе вече в неговата планета само се стои, вече не лети. В един момент вече не може да... Да, вече не може да лети. Пратил е сина си вече да брайдва. Добре, а да го питаме някаква друга информация към земните жители, освен ума си в технологично ниво, което му е точно специалността. Предавал ли е, впечатлявал ли го е, примерно, ако е забелязал страха на хората от смъртта и драмата при смъртта, която при неговото общество го няма това? Той знае хората, че се притесняват от смъртта. Като че се опитва да ги успокои. Mm-hmm. Тоест, каквото е можел на времето, казвал е. Да. Mm-hmm. Говорил е с тях. Те повечето аналитични умове даже толкова не се страхуват от смъртта. Така ли?
те, дето са там, да, дето работят с него, са много интелигентни мъже и не се страхуват от смъртта. Той някакси... Това не е нещо, което го вълнува. Добре. Ами да видим, когато да се върнем там, където е неговия дом, нали, реално. Където е неговия свят. Да. И да видим, когато е дошъл вече последния ден от неговия живот, как се чувства, понеже ние не можем да си представим, може би той ще ни покаже какво си мисли и какъв е редът. А, так си мисли, че иска да лети. Mm-hmm. Като че ли лежи вече, нали, на уста. Неговата любов към летенето му е в глава. Паче мозъка му е някъде фърчи пак и с небесата. Mm-hmm. И с пространството. А... Вече му е умрял. Mm-hmm. Усещаш го, че е приключило това, така ли? А можеш да го почувстваш него след момента, като се преместиме вече, когато физическата му форма се е разпаднала вече. Не, той е като такъв дим. Димче, да. Поне така изглежда отвън, но неговата същност, неговото съзнание, ние пак може да си общуваме с него и да го попитаме, когато вече това му се случва, запознат ли е с процеса сега от тук насетне на къде? В смисъл, той спокоен ли е в момента и знае ли на къде да поеме сега? Пак иска да се върне на тая планета, дето си беше. Uh-huh. Или в този град и пак иска да прави същото. Иска да има подобен живот. Да. Uh-huh. А има ли информация по принцип това възможно ли е, кога е възможно? Би ли му се дава такъв шанс да има пак такъв живот? Нима, пак се връща там. Uh-huh. А това много бързо ли става? Да. Я само да го задържиме преди, а ти усети, че пак се е ражда на това място, така ли? Да. Със странните форми. Добре, само да го върнем само малко назад, да ни покаже, по-скоро да ни отговори, да го попитаме, защо обаче си избра такъв живот, ако сега не знам доколко осъзнава и осъзнава ли, че е избор. Сега разбираме защо си избира този. Това му харесва, но преди него, защо си избра да има живот на тази планета и като... пилот и като между двата свята да изследва нещата, науката? Ами аз го виждам в един много далечен такъв период, в който той е бил в едно такова като кестен затворен. И летял из пространството. Като черупчица. Да. Но това е било много давно, да, така? Да. А тогава добре ли се е чувствало или не много? Добре е бил. Ага. Много е летял тогава? Някъде дума ли да лети в тая черупка. А сам ли е там в черупка? Сам е, да. А не е ли неприятно да си сам или на него не може? Не може. А понеже казваш, че това сякаш е било много отдавна, а след това имало ли други прераждания, други съществувания различни? На някаква друга планета е бил. Виждаме ни нещо като царевици, някакви растения. Такива тя е била по-примитивна тая планета. Ма защото е тръгнал оттам, не знам. Значи имал и животи, в които не е космически пътешествал, нали? Да. Имал и по-спокойни, стационарни животи. Да, той май... Със земеделие се е занимава, когато е бил на тая планета. Преди нещо да се откъсне с тая черупка там, да излети. А това с черупката дали не е като някаква носталгия, като някакъв хубав спомен от много далечно минало, в който той се опитва да го пресъздава в тези прераждания, където развива технологии за летене. Да не би да е останал в него като някакво желание да изпита отново същото чувство. Особено ако е имал неограничено пътуване в черупката. Той искал с тази черупка да стигне до някъде. Ама получило ли му се? Ама тогава още не е знал, че иска да лети и да сътворява такива космически кораби. А можеш ли само да го усетиш в периода, в който ти казваш, че като в такава черупка, това не, да не е някакво естествено негово състояние, да не е така създадено, когато душата е създадена или...
Или той е бил на другата планета, дето. Ама това е пак технология, така ли? С земеделие, дето се е занимавало и те са като хора там. Те, дето населяват тая планета. И работят там. По нивите, такива земеделие. Добре, а може ли да си спомни да ни каже все пак, имаше ли планирано от него, от неговата душа, някакви уроци или някакви неща, които е искал да научи за своето развитие? В това прераждане, което гледахме така подробно. Ами искал да развива технологии, това са неща. Значи, просто знанията. А като уроци и изпитания не е имало? Не. Да, то ние не видяхме. Всъщност, наистина, само учебна дейност, такава пътувание. Да. Добре, то може би е наистина успешно прераждане, защото точно това се случи. И като е бил на Земята там, тази по-примитивната планета, и там е имало спокойно съществуване. И там нищо не е. Ме се е качил на тая черупка и излетява в космоса с нея. Много е странно как го назовава. А то не е ли вид технология? Като орех изглежда да. Тая черупка. Така изглежда, но дали е създадено от съществата като него там? Мисъл, човешко производство ли е, така да се каже, на тех самите, на самите хора там? Ами като че той изобщо не е такъв като... като изкуствено създаден кораб, ми като нещо естествено, което има тази функция. Което обаче без гравитация и без някакви съоръжения се разпространява из Вселената, преди да достигне оная планета, където вече се занимава с тези технологии. Значи това е естествен летателен да, кораб, така да се... Да, нещо естествен кораб, да. Добре, да направим друго. Сега ще тръгнем от това място и ще питаме после и твоя водач, защо избера да ти напомни точно този живот. Даже сега ти спомена и още няколко. Но искам сега да тръгнем тук и да потърсим отново отговори за теб и за твоите питания, но на друго място и време. Като за целта искам да си представиш, че стоиш сега пред един тунел. Той може да е така като арка малко завит, нали? Може да е някакъв цветен, може да е какъвто ти го измислиш, но идеята е, че този тунел сега, като просто преминем бързичко през него, излезем от другата му страна, ще ни отведе до друго твое съществуване, друг твой живот, който също съдържа отговори. Само трябва да си представиш този бърз полет, така да се каже, като едно птиченце, да се стрелниш и да стъпиш от другата му страна, за да видим какво е мястото, в което ни отвеждат. Минах и като стъпих и се появи нов един такъв голям, като тия римските войни. Голям войн се появи. Да, много силен такъв един евера. Голям мъж. А той е облечен ли като войн? Да, облечен ли. Точно като римските войни. Шапката с тия металните ризници с полата, с меч. Огледай само около него какво е пространството. Къде са? Много има една голяма войска. Войска има? Значи той и войската? Той е като полководец, да. А те на открито място ли са? Да. Някакво поле, сигурно. Да. Можеш ли да усетиш как се чувства мъжа? Не на поле, за тях има някакъв град. И град има. Те са пред града, примерно. Крепост има. Как се чувства мъжа там? Много силен. Има ли някакво вълнение в него нещо? Случва ли се там нещо, което... Той май трябва да поведе тая войска, да. Ще я води някъде? Да. На война се ще отиват май. Значи те всъщност сега ще това тръгват. Това вълнението, да. Те вече са тръгнани. Добре, а можеш ли да усетиш, това явно моя професия, нали така, щом да отговаря за толкова много хора за себе си. Голям, огромен пол. Да, силен ли се чувства в това поприще, във военното дело? Как се чувства? Да, той... в смисъл, като че ли... Във вътрешното му има притеснение, нали, страхува се за народа си, защото той не иска да ги изгуби в битката, те да умрат. Но той, понеже е много храбър, трябва да ги поведе, защото има много такива качества на полководец и трябва да ги води. В същото време иска да съхрани народа си. А има ли опасност за...
неговата държава, така да кажа, неговата страна, че се налага. Тоест, налага ли се тази война там, където са тръгнали да се бият? Те отиват да се сражават, но не да защитават държавата си, ми да нападат. Другите се обърняват и като че него ще го убият. Тоест, може би, копие, разширяване на... Да, ти усещаш вече. Добре, но казваш, че той искаше да опази войничетата си, своите. Да, искаше да опази. Те по-силни ли бяха другите от тях? Не искаш. Той сами не искал там да ходи да воюва. А него го праща някой като над него, който е, така ли? Да. А той как се чувстваше по отношение на това да изпълнява заповеди? В смисъл, неприятно ли му беше? Така ли е много се почини? Неприятно му беше, че трябваше да изпълнява тази заповед да го води на война, но се е починил и е тръгнал. Може би не винаги са заповедите такива, може би недълновидни в случая. Той, значи, ги води на явна смърт. Аха, т.е. той и знае със сигурност. Да, врагът е по-силен и... Това е безумно, убиват, наистина. Да. Разбирам. Значи и то просто не е... Той е знал какво ще се случи, но е нямал изпред. Все едно техния владетел, този, който го кара, ги праща на сигурна смърт. Да, осъзнато. Да ги загуби е така. Готов да ги загуби. Имат един крал. Той издал заповед такъв с една голяма рослява брада. Той крайне много съжалява сега. Той се едно... Съжалява. Знаеш ли, поне... Не се притеснявай, миличка. Поне показва чувства краля. Значи не е безчувствен и не е просто... Той се е тръгнал от това. От това, което се е случило. А дали има той някаква роднинска връзка с война? С римлянина? В смисъл... Или той му е просто подчинен? Да, му е бил починен, но му е бил много така близък. Близък му е бил. Можеш ли да усетиш краля? Не осъзнаваш ли какво прави, когато издаде заповедта? Не осъзнаваш ли риска? Не искаме да спечели повече богатства за народа с няма. Аучно. Тоест, искала съкровища, примерно, от този враг да вземе. Обаче това му е замъглило разсъдъка. Да. И много съжалява, че всичките са умрели. А можеш ли да усетиш той какво изпитва сега? Той изпитваше хубави чувства към момчето, така ли, към нашия войн? Да. Значи са били близки. Той тъжи за всички, които са умрели. Тъжи за всички. Да. Добре, не бива да е така тъжно, но по принцип ще може да си поправи това, тази грешка, когато вероятно и на него му се даде шанс в други животи да полага грижи към тях. Към всички тези, които са. Страдали. А можеш ли да усетиш сега къде се намира нашето момче, нашия герой? Ти каза, че в битка там е загинал. Да. Да го потърсиме след... когато часа на смъртта вече се е случил. И да видим неговата душа как се чувства след това, след като е вече в безтелесна форма, в духовна форма. Когато се е случило вече. Просто за да го видим то в какво състояние, как е преминал. Как гледа назад на живота си? Може би да проверим на бойното поле първо. Там е тялото му е там. А неговата енергия? Сега духа му като че ли пак е се избрави като огледален образ на това, което е... Което е бил, как те изглежда. Което е бил. И поема... Път като че още не иска да се отдели от земята. А какви емоции изпитва? Какви чувства? Това е много важно. Това е много важно. Но той го очакваше, нали? Да. Да. Той е бил малко и подготвен. Само да го питаме, може ли да ни каже той
в живота си, какви чувства изпитваше към владетеля си? Обичаше го. Обичаше го. Те малко като баща и син. Нищо, че не са имали кръвна връзка. Добре, сега в момента какви чувства изпитва към него? Освен тагата за войничетата. Пак е тъжен, че... че ги повяла на ясна съм. Навела глава е така и възли по полето. А можеш ли да го попитаме само той, можеш ли да се възпротиви и да не излезне на тая, на тая мисия? Можеш ли да, като един воин да каже, спирам? Той... Или щеш да е... Много вярваше на краля си и... Като че в началото... Аз си я мислях, че мога да успея да... Спечеля тая битка. Че някакъв шанс ще имат. Че има някакъв шанс, да. Он е виждал да народът си в благородство и в по-богатнината си. Когато тръгнал вече е съзнавал, че... Няма шанс. Когато, да. А само да те питам, а ти усещаш в началото, дали в началото той не се повлия просто от този владетел, неговия, им предвид и да пренебрегне своята интуиция, която много да. По-късно съвсем да, ярко му е показала грешката. В момента, в който той излиза от двореца от краля, вече съзнава какво ще се случи. Той е знаел бъдещето да, се едно. Да. Не можеш ли да си откаже в такъв момент, в такъв момент, макар и след начало? Не откаже накрая. Не можеш. Не знам защо не искам. Може би по принципите и честа, които да. Кодекса на честа са живели тогава, е било немислимо да... Цено като да дезертира. Да. Да. Добре, а в момента само тъга изпитва, така ли? Да. Казваш? Добре, ами ние можем да го, знаеш, можем да го утешиме в момента и това ще стане като му изпратиме познание за... Това, което и ти знаеш в този живот, но ти си представи, че все едно излъчваш от сърцето си една сферичка енергия, сега ще му пратиме, любов, подкрепа, но и увереност, че той може да поправи това, което се е случило и ти вече го правиш дори с твоята професия, разбираш ли? С грижата за човешкия живот. Просто да не се съмнява, че е направил това, което е трябвало. Най-хубавото е, че няма в него гняв към някакия приятел, владетеля. Тоест, той само тъгува. Това е ниската емоция, която го държи. Само заради тъгата е там. Той затова не се е отделил. Но има начин да се изкупи това. Просто Господ ще му даде възможност други прераждания да полага грижи към душите на тези негови подопечни войници, които там са загинали. Да, вече като че не му е толкова тежко там. Да. Не му е толкова тежко. Много принципен човек, значи той като е дал дума, я изпълнява. Е, дори да знае такова нещо, че ще се случи. Да. Добре, да го помолим само да леко да се опита да се абстрахира това от този край, който се случи и да се върнем назад в живота, защото ние не видяхме нищо друго. Дали може да ни покаже, имаше ли освен военното дело, мисиите, които е правил, друго в този негов живот? Харесвал някаква млада българщината. Харесвал едно, не имал семейство, така ли? Отвечал най-нежен. Той млад загива, така? Да, но той загива много. Някъде може би около 30 години. Не е бил най-много млад, такъв съвсем наивен. Пак зрял, гордо. Не е зрял мъж, да. Добре, но тази любов още не се е била развила явно. Не. Ако го помолим сега да си спомни, защото той може да си спомни, ако пожелая, защо поначало си избра такъв живот, такова прераждане в епоха, в която се случват тези войни и някакви специални уроци ли трябваше той да научи в това прераждане, с това голямо изпитание? Да се занимава с военно дело и така. Ами като че ли да разбере за скръпта след такава огромна загуба, как се чувства духа и колко страда, когато причини такова нещо. Тоест, когато ти не си получател на такова, а си причинител на такова нещо. Да. Не теб да те убият, ами ти да си замесим смъртта на други хора. Не му тежи толкова
А това, че е разбрал колко скръп е причинил с това да умър толкова. Интересен урок. А да го попитаме, може ли да се върнем назад във времето, колкото прераждане е необходимо, за да ни покаже неговата душа, защо беше необходимо да научи? Какво е такава скръп? Има ли някаква специфична причина неговата душа такъв труден, сложен урок да се избере? Не знам, аз само го виждам като бебе в ръцете на майка ми. Която го къпи. Интересно, че майката ти пожелава да... да стане много такъв силен мъж. Тя късе много урисва, така ли? Да, нарича да, някакви неща. Защо? Не скръпта и любовта да ги живее. Тя не е живея на любовта. Към някаква млада жена, такава с руси коси. А като каза скръпта и любовта да ги живее, това като в наричането на майката ли има или не, не е свързано с наричането? Не, не е свързано. Да, тая любов не се разви наистина. Не. Значи майка му пожела само да бъде силен. Да. Така. Знаеш аз за какво се сещам една асоциация? Ами тя коя е най-голямата сила? Тя не е физическа, тя е духовната. Да. И също най-голямото нещо е да можеш да простиш на себе си. Най-трудното нещо. Тоест много сила трябва да прояви този дух. Много работа вътре в себе си, за да осъзна. Не си е прости. Да, да. Но, пък, но се е вкарал в урока. Да. Доста. Но не упреква и своя крал, който го е подтикнал към това да, и му е дал заповед. И реакцията му е като на много на развит дух, по принцип. Той има правилна реакция. Не е такъв да обвинява някой друг. Но сега трябва да намери сили да си прости. Понеже тази сила той ще я научи, която майка му пожелава, като си прости и като мине напред. И знае, че и Господ на нас ни прощава за всичко. А и ние така сме толерантни към другите. И той може би сега не ни показва тук как е стартирало всичко, но по принцип, когато сме критични към някой, примерно, четем в историята еди кой си причини смъртта на еди колко си от своя народ, ние може да изкритикуваме някой, обаче ние не знаем какво е да си на негово място. Понякога Господ ни дава да видиме какво е да си на негово място, за да не сме такива. Да влеземе в обувките на другия, както се казва. Да. И много научава душата от такива преживявания. Добре, да го помолим само да провериме едно нещо там, да се насочиме към спомените ти за този крал, неговия близък човек. Искам да провериш по усещане, дали ти напомня на някой човек от настоящия ти живот. Това забравих да ти кажа, че ти ще можеш да разпознаеш членове на семейство, приятели, любови, стари или дори някой, който ти е скъп, пък може да не присъства в този живот, все още, нали, но да е дух скъп за тебе. Не разпознавам. Не ти е познат човек. Не. Добре. Аз малко видях, нали, като дете, което чегло ни изкуства. И като малко като в древната троя така. И след това става много добър полководец, нали, и такъв приближен на краля. Но краля не ми е познат, нито майката. Не ги виждам. Знаеш ли как ми напомни това обаче за съдбата на Ахил, дето си заведе на сигурна смърт? Да. На нещо такова ми се вижда. Дето той не искаше да по капризите на краля си. Уважаваше го обаче, не искаше и той да прави разни неща. Но беше воин, нали? Да. И подчиняваше. Да. Интересни елементи. Добре, а ти някога в живота си сегашния, настоящия, чувствала ли си се принудена заради чувство на дълг, на дадена дума в нещо? Тъй да изпълниш нещо, задължение, семейна задача да, и после? Да, много да. Често. Аха, и кажи за какви неща си се чувствала? В смисъл от кой принуден? От родители или после в работа? Най-вече от родители дълга към семейството, нали да... Да осигуряваш за семейството, да даваш заплата. И моя баба ми ме е научила на тия.
като че и това крала капала. А тя те е научила надълга, така ли? Да. Че трябва да се грижите един за друг. Да. Че ти си отговорна за тях. И... Въпреки, че ти си била детето, тя ти е баба, ти си внучето. Да. Тя те е възпитавала така. Точно, да. Да. Обаче, понеже ти си имала това прераждане, за теб отговорността е много голямо нещо. В смисъл, дадената дума е голяма работа. Не е просто да дадеш дума и да се отнесеш. Ти си послушна. Тие животи много отговорността носят и са труите. Да. И там в извънземните, да. Точно така. Ти това има мисията на този. Добре. Само да те питам. Помниш ли, когато ти проявяваше, следваше тази отговорност в настоящото ти прераждане, тежко ли се чувстваше през цялото време? Или добре? Добре. Тоест като нещо, което трябва да се направи. Да. Ага. Като професията ти се едно, то, ако ще. Да. Толкова свикнато с него. Да. Той е силен такъв воинствен дух, като че ли сега го нося. Той винаги сега много често се опитват всичките да го пречупят, ама не мога. Той се остава някакъв такъв вътрешен заряд. Много силен емоционален такъв. Въпрос е да проучим, има ли в това прераждане и сега да го опитаме него, това там, което завършва със смъртта на тези войни, всичките, успява ли той да го надмогне? Ето, дори и сега, като му говорихме тези неща, успява. Освобождава ли сърцето си от това чувство за вина? Не, не може да. Той съзнава, че го е причинил това. Не може да се оттърси обаче от цялата тая трагедия и мъка, която е причинил. Не може. Добре, тогава обаче нещо друго трябва да прибегнем до друго, защото, знаеш ли, нещата в света не се случват само защото един човек има да научи един урок. Тоест всички тези жертви на събитието не са случайни жертви. Те не са... В съдбата няма някаква така фатална предопределеност, в което Господ едва ли не, знайки, че ще умрат, да ги прати там да се преродат, за да умрат точно, за да си научи това урока. Тоест, те са специален подбор от души, той това трябва да го знае наистина. Но за целта да повикаме, защото смятам, че за него ще има по-голяма тежест, да повикаме и твой духовен водач, той е неговия реално духовен водач, там при вас. И да го помолиме той да му обясни смисъла на това тежко изпитание за него, но и за всички семейства на засегнатите войничета, както и за самите тях. Защото това са на много нива, много хора са засегнати. Защото той сякаш еднолично чувства отговорно за това. Все едно сам той е виновен. Или все едно от него точно зависи смъртта на всички, което също не е правилно. Да, да научи да се прощава. Да се научи да си прощава ли трябва? Да. Добре, нека само да помолим твоя водач, ако е възможно да се яви там при него, при неговата енергия, просто за... защото ние, може би, не сме авторитет за него, не знам, нали, ако може да помолим твоя водач да се появи, дали ще може да му предаде смисъла на изпитанието, което току-що е минал там. Ами, когато носиш големи отговорности, има големи последствия, трябва да си подготвен за тях, пък той психически не е бил подготвен за това нещо. Психически? Да носи отговорността, ако загуби. Той го е знаел, усещал го е, но като дух не е бил толкова силен, за да понесе цялата тази. А той за загуби беше ли понасял до тогава? Хора умирали ли само на битки? Не, той е живял много щастлив. Той не е бил много опитен в самите боеве, им предвид да се изправи армия срещу армия. Да. Той е било съвсем... Не е било преди това на война, това е било първото. Голяма загуба. То е много необмислено тогава тръгване срещу такъв многочислен враг, ти също казва. Да. И той е имал неговите страхове и е знал, че те ще умрат. Но си мислил, нали, че все пак той трябва да ги поведе, но водача му казва, че
неговия дух още не е бил готов за такива големи дела и за такива големи последствия. Да. Разбрах. Значи той трябва да разбере какво значи да, да носиш отговорност. Да, и... че не се впускаш така в... Да. И даже, знаеш, и тук като че ли показват и урока, не може да следваш всяка заповед. Не можеш да я следваш. Да. Просто, защото ти също трябва да поемеш своята той отговорност. Той е искал да го направи това. И малко е бил лекомислен. Края май го е подвел малко. Той се е доверил на другия, да, уж като по-опитен. Да. Ама той не е ходил на война. Него пък богатствата са му замъглили разума. Други по-мъдреци около краля. Казвали ли са друго мнение? Те не са били съгласни с това да тръгнат на война. Аха. Той явно се е възбродял от това, че краля го е възпроизвел като фолководец и... Вижте, тук излиза други неща. Значи малко егото му е било по-чешено, както ще казва, леко по-лъскано. И това, което е обучил в мирно време, е искал да покаже какво може, обаче да се докаже. Да, само че не е било подходящо в тая битка. Защото и другата войска е била много по-много бойна и не е повел народа си наяви на смърт. Сега, точно заради гордостта си, точно затова е направил тая грешка да поведе всичките хора на явна смърт. Всъщност много неопитен е бил, да, разбира. Но знаеш, и хубавото е, че той разбира всичко това. Той го разбира, защото ти го разбираш и ми го предаваш сега. Това е много ценен опит. Ето, това цялото обяснява твой успех в работата. Разбираш ли сега ти защо си толкова спокойна, когато си на операция? Защо с такава отговорност се отнасяш с пациентите си? Тоест, той е изстрадан опит, измъчен, изплакан, но ти си способна сега. Може би много прераждане имало от сегашния момент назад до онзи момент, нали? Израстване на духа, но започвайки с такъв голям шамар, така да се каже, от живота. Обаче много силен урок. Много силен. И има една такава зависимост. Винаги, когато има много смърти, причинени от нас или от някакви наши решения, после в един момент душата се насочва към хуманитарни дейности да помага и така си връща дълга към онези семейства. Да, вероятно, твоите пациенти са под някаква форма или техните семейства получатели на твоята грижа, защото преди са пък страдали от загубата на синовете си. Да. Примерно. А може би и същите тия дечица, които изражаш сега. Което е много хубаво. Какъв баланс само, наистина. Абе, Господ наистина ни дава възможности всичко да поправяме. Не бива в мъката да се затваряме. Защото всичко е временно. Още е мъчно. Мъчно му е. Само да попитаме сега, и можеш ли да усетиш него като му е мъчно, той дава ли ти едно усещане? Да проверим сърцето ти как е сега. Това стегнатото усещане има ли? Няма го. Няма го в момента. Тоест не е свързано с неговата тъга и мъка. Само главата му би не е увиснала такава. Увиснала му е главата. И много му се помърча това, че по този начин се е подвел. Добре, ами нека да му кажем следното нещо. Той сега в момента се чувства точно като тинейджър, който се е подвел от някаква компания, някой го е подвел за нещо, след това му се подигра. Тоест след това се е случило нещо лошо и той просто от липса на знание и опит е казал грешната дума или направил грешното действие, но не бива, защото той душата му е точно на ниво тинейджър и те първа започва неговото пътуване и това ще му стане като обица на ухото. Не трябва да се съди толкова строго. Просто да знае, че всички души сме така. И краля също. Той за него това оказало влияние, това решение и видя колко много плачеше той. И за семейството. Знам, че краля го е подвел с това си желание. Свързваш ли го сега това чисто логично с твоето непривличане към материалното, като да те блазнат пари и такова, което сега тук абсолютно го няма, защото това те може би малко отвратило от темата за богатствата, понеже то е малко косвен, не е косвен, ами пряк виновник за решението на краля да те изправи срещу този противник. Да.
Да. Добре, ами нека да, да тръгнем сега от тук, ще ни даде, може би, водача още тълкования, но да отидем сега, искам да си представиш един красив градски парк, даже може и съвсем конкретен, тук няма проблем да е твое любимо място, като зелено паркче. Да, и сега искам да си потърси само една пейка за сядане. Да се настаниш на нея. Добре. Има и фонтанче, добре. И сега искам на пейката до теб да си извикаме енергията на твоя духовен водач, като правим оговорката, че самия му образ ще бъде малко компромисен вариант, нали, твоето подсъзнание ще го облече, но енергията е истинската, или те са може би и повече водачите, но като комплексен образ може да дойде при нас, за да го попитаме за някои тълкования, обяснения и насоки. Ами като че ли някой е там, ми казва, питай. Вече го и питай, казват. Добре. Ами само да почнем с това, което току-що гледахме. Може ли да ни кажат защо избраха да ти припомнят това прераждане, в което този млад мъж полководец отскоро така загуби животите на своите хора, плюс собствения си? Защо избраха да ти го покажат? Ами, те искат аз в този живот да бъда малко по-състрадателна към хората. Добре. Защото аз... да бъда по-милостива. Защото съм изживяла вече тая скръб на тая голяма загуба. Това ми каза. Имат предвид, когато комуникираш с хора, които са болни или са преживели загуба, че ти с твоето състрадание и милосърдие би могла да си им полезна, така ли? Да. И защото даже знаеш какво е чувството към всички. Към всички хора. Защото някой души скърбят така, както аз съм скърбяла в този живот, като воин, когато съм загубила войниците или съм погубила войниците. Искат да намеря начин да ги утиша тия хора, да им подам ръка, да, да ги подкрепя духа ми, да им кажа, че да им помогна. Да не такуват. Добре. Може ли да ни даде съвет, водача, кое познание, ако ти имаш възможност да споделяш с тях, коя истина духовна би могла най-много да утеши такива страдащи души? На чието ниво и ти си била, и ти си страдала толкова силно? Чакай, че не мога да... Въпросът ми беше... Понеже казва, че ти си способна, обаче по кой метод и кой начин, доколко можеш ти да споделяш, примерно, дали истината за прераждането, дали истината, че Господ ни дава шанс отново да се бъдем със свои близки и духове, дали това, че делата могат да се поправят, дори когато сбъркаме такава тежка грешка да се направи. Коя истина би била най-адекватна, за да утешаваш? Защото той каза, че ти си способна много да ги утешиш, нали така? Защото ти знаеш какво. Той ми казва, че аз трябва да ми направя това. С моята професия, като че и да им подам ръка така, да бъда по-милостива с тях, да ги обичам хората, които с любов. Срещам. Да, с любов, много любов. Значи те ще идват при теб като под форма на пациенти, да. Но с твоята грижа и любов, много повече от това, което един лекар прави, да ги утешиш. И значи тази любов ще лекува тяхната скръпа, не някакви точно разговори или духовни истини. Да. Значи, основният лек е любовта. Обаче това е много хубаво, знаеш, защото ти си в момента с всички качества да го осъществиш и ти даже го правиш. С емпатията в себе си, с чувствителността, с всичко. Аз бях затворил, не намирах сили да го правя, но той ми каза, че трябва.
А като казваш, не намирах сили да го правя, можеш ли само да ми опишеш какво се случваше, какво правиш ти, да не би да има нещо друго, което ти от неправилно разбиране да ти е смуквало енергията и да си мислиш, че просто е нещо трудно? Аз не виждам причината, защо не съм поправила, не мога да разбера. А чисто на практическо ниво, в какво се изразява, да на английски е да направиш екстра майл, все едно да отидеш допълнителното нещо, да протегнеш ръка малко повече, отколкото самата професия изисква от тебе. Не, пак да си работя моята професия. Mm-hmm. И така ще направя много хора щастливи. Пак аз с тая професия там живам, като мои пациенти там, така ще им помогна, така ще облагодаря. Как се казва? Така ще отвърнеш. Така ще облагородя себе си, uh-huh, като дух и като бъда по-отворена към тях и техните проблеми и болки. А само да попитаме водача, може ли да ти даде съвет за случаите, когато на среща ти е много песимистично, негативно говорещ пациент, които много често са такива? Така, да се затворя себе си. Тоест тогава защитна реакция, да, малко е нужна. Да, се отрива, да. Да. Там аз спивам. Като в черупката си да спиш. Да, защото там няма кой да те чуе, нали? Когато ти даваш, няма да има, не е добра почва за посяване. Да, борба не става. Тоест борба не става, знаеш, наистина. Добре, значи спокойно ти си правила каквото трябва. Защото ти одеве каза, ми аз май се бях затворила, ми ти може би си имала и повече такива случаи, но ти самата сигурно се чувстваш много по-добре на хора, които ги усещаш жадни за всяка твоя дума, т.е. каквото им кажеш, те гледат в очите. Ще ли си бях сложила някаква маска, нали, на лекар съм, да лекувам. Не, че не съм добронамерена и доброжелателна, но като че няма вътрешния потенциал да върша тая професия, т.е. да на ниво духовност да лекувам хората, не физически. Ти мислеше, че нямаш нужния потенциал, така ли? Да, а защо? Да. Така реши. Дали не се отчая от няколко опита? Като оня млад воин, който е малко незрял за тая работа. О, да, разбирам те. Обаче аз те разбирам, защото ти още не си наясно и със себе си на какво си способна, а и може би ти трябва съвсем маничко да разбереш за като една основа на нещата. Защо идваме тук, защо има страдания, когато на теб самата ти е ясно, ти ще можеш даже да го излъчваш и без думи към тях. Да. Но самата ти да си обясниш нещата, както и днешната регресия малко допринася за това обяснение, но ще има още неща за четене. Но когато ти имаш вяра и увереност и излъчването ти ще, любовта ти ще е много силна към тях и едно спокойствие. А в твоите очи те да видят едно спокойствие и окоръжаване ще е достатъчно те да се успокоят. Ако ти вярват на теб, това ще е достатъчно. Но може би наистина е липсвало нещо в цялото това звено, за да даваш ти духовното. Трябва да си го обясниш първо на себе си. Добре, може ли да ни даде съвет водача, пък по-скоро и обяснение, нали? Защо избра да ти покаже космическия живот първия и после информацията и за другите, които научихме там? Но това същество какво беше? Куча от тия египетските пирамиди. Ами като че той с този живот в космоса ми показва, че свободата на духа и тая свободата на действие, това е било нещото, което е облагородило и някакси и е стабилизирало моя дух,
И ми е дал, така да се каже, като криле на душата. Защото аз тогава не съм била обвързана с нищо, освен с това малко мое семейство. Което пък една свобода ти даваше, да. Той ми даде голяма свобода там. За разлика от този предишния живот, в който съм била много огорчена. Те са съвсем различни неща им се случат на двамата. Обаче, може ли да ни обясни водача, защо беше важно да ти припомни за тая свобода на духа и възможно ли ти да я усещаш и в настоящото прераждане? Ами, защото това е като противоположността на онзи живот, в който аз съм се подчинявала на този крал. Точно така. Безусловно, пък сега имам пълната свобода да правя каквото си искам и да летя и да ходя където си искам. А дали може да ни каже, ако естествено е важно, поредността на тези... Онова изпитание първо ли беше в римския живот, а после е космически? Тоест първо нази травма е станала? Първо ясно. Значи космическите животи после са част от лечението, може би, на твоята душа. Част от освобождаването от това свиване там, от това подчиняване. Добре, може ли да ни каже водача, има ли как енергията на свободата да я усещаш и в настоящето, имайки предвид многото часове на работа, нощните смени? Наистина има и тук имаш много отговорности, които те задължават и ти се подчиняваш. Ами аз сега трябва да водя 20 живота като паралелно. Тоест да има аспекти от един, аспекти от другия. Свободата, която имам, тя ще е когато пътувам и няма да е свързана с научна дейност, но усещането на моя дух ще е тази свобода. И едновременно с това трябва да нося отговорността за хората и трябва да се подчинявам в този живот, но като че трябва да намеря баланса между тия два живота. А и сега може би е много важно, защото ние не знаем дали самия дух, понякога за изпитание на духа ни се дават подобни ситуации. Тоест, вишестоящия да ти каже едно неправилно решение, а твоята интуиция да ти каже друго решение. И не знам дали не си го минала обаче това в някое друго прераждане. Обаче, ако го има, би било много важно да послушаш вътрешния си глас, защото момчето там, младото 30 годишна война, той се подчини, обаче после много му тежеше. Да. Тоест, не всеки дълг, имаме първо дълг към Бог, пък после към земните си шефове и началници. И трябва ти да си в мир и покой с всяко решение. Ако ще после целия свят да те отрече, да ти сложи черна точка. Това младия воин се страхува от самотата, ако откаже. Самотата? Трябва да се върне обратно при майка си. Сам самичък там, нали? Нищо не което се рече да се някъде в провинцията ли? Далече извън кралските той там? Той не е бил много далече от кралските покой, но живота му е щял да е обикновен. Скучен и обикновен. Той е поел това, тази огромна тежа, защото така е научил нещо в живота. Много тежка. Тежък избор. След това е тежко, но... Само да питаме, понеже неговия страх беше от самота, казваш. Ти в този живот, ако погледнеш от детството, самота имаше, нали? Да, имаше. Да, много. Значи той тогава се страхуваш, а ти реално сега ти си принудена и си в този урок. Да, точно в тези. Което ми идва да попитаме водача, тази ли беше причината за да научиш какво е самота, да не си страхуваш вече от нея? Им пред тази беше причината за подигравките в училище от учители, ученици, после странното поведение и шефове на работа? Нещо ми се прекъсва връзката ми, не знам как. Не го усещаш ли, водача? Не усещам, водача.
Добре, ами нищо да е по-кратичък въпрос ще задам. Да. Просто, когато не става, не става. Ма ще питаме, поне дали може да ни каже защо в детството ти се случи, в основното училище беше първоначално, нали? Да. Тежките моменти с учители и ученици тогава и подигравките. За неща, които нямаш нищо общо с тях. Това е някакъв нов урок. Mm-hmm. Той няма връзка с тия старото, предните. Mm-hmm. С предните, когато той е воин, който е знал, че ако се оттегли и откаже, нали, заповедта, ще се остане там самичък в mm-hmm. нищото. Не е свързано с този страх. Не е свързано с този mm-hmm. страх. А дали може да ни покаже водача с какво е свързано и защо сякаш се повтаря елемента да те замесват се в неща, които нямат нищо, нали, като интриги ти казваше, да. Че някакви абсолютно неверни неща да се говорят за тебе. И има ли минало прераждане, където е поставено началото на този проблем? Добре, ами явно не може да ни каже, явно ние въртим и случим, три пъти питаме, ама няма да ни каже. Добре, а само да го помолим, дали може да ти даде съвет, понеже ти в момента в живота си, нали, го имаш, това съществува. Това, което ми сподели, че примерно знаеш, че не те долюбва много твоята шефка, ама те тръпи, защото си добър специалист. Да. Тоест, има полза от теб. Може ли да ни даде съвет водача? Като че ли му... Да. Като че ли има някакъв паралел между този крал? Mm-hmm. И моята шефка. Тоест, аз трябва да изпълнявам нейните заповеди, mm-hmm. Но в този живот трябва да бъда много разумна и повече да разчитам на собствените си вярвания и усещания mm-hmm. и да не се подчиняваш. И тая наивност, да, трябва да. Просто наивността да е израсна, нали, да не се подчинявам сляпо. Да, на всичко, да. Наивността, виж как каза точно. Трябва да бъда аз, трябва да изпълнявам функциите. Но разум, да с разум. С много разум, да не... дори и с цената на това точно да си навлека гнева или непреразумността на шефката ми, трябва да остана верна на себе си или верен mm-hmm. на себе си и пак да си върша моите работи и пак да бъда добър, но да не се поддавам на тия интриги. Това трябва да науча. Ясно. Сега разбирам. Обаче това сякаш обяснява много. Те самите интриги може би са форма на изпитание за теб, за да те натискат, да се подчиняваш, но идеята тук е ти да си вярна на себе си, правилно да вземеш своя съп и своя път и да... Просто да поправиш миналото е реално това. Да. Тоест чувството ти за дълг да не отиде пак да ти замъгли разума и да се да забравиш вярното, кое е посоката. Защото аз съм знаела, че този ще се случи така и въпреки това съм... Ми ти нали каза, че имало някакви мъдреци, дето били на друго мнение. Тоест ти си чула и едно друго мнение, но... Да. Но си позволила... И въпреки това съм позволила да се случи това. Mm-hmm. И сега с цената на това да си навлека непрерязаност и гняв на шефа си, даже шефовете да не ме обичат и да ми го показват по този начин, като непрерязан, това е начин аз да устоявам тая позиция и да се противопоставям mm-hmm. на техните мнения. Но да знаеш, че те това е печеливш ход. Те нямат разрушителна сила, както он е крал. Mm-hmm. Пак са в някакъв паралелен. А най-много да си загубиш работата, обаче да ти кажа, това не е въобще драма. То може би за това съм и напуснала първата работа, mm-hmm. защото тогава не съм знала какво точно трябва да се случи с. А на първата работа, която си напуснала, имаше такъв натиск, да, подобен. Същия, да. Mm-hmm. Обаче сега, виж, интересно, ти си напуснала, но по-неосъзната, а сега вече съвсем осъзнато знаеш какво трябва да отстояваш и че вътрешно ти чувство си е съвсем наред, я правилно. И че те не са богове. И те също са грешат нищо, че имат тия позиции. Даже много пъти те много повече грешат от нас. Понякога те трябва да научат урок от нас. Да. Те ще научат, че техните подчинени шубови от позициите, защото са правилните.
Да. И че са добро намерени. И те чрез мен, като че ли той знае, че хвърля народа си естествено на явна смърт, после е съжалявал този крал. Обаче, ако аз се бях противопоставила тогава, нямаше да се случи това. Знаеш ли, сега ми хрумна едно нещо, което просто за в бъдеще има и предвид, ако се случи, че може да, как да кажа, да попаднеш в следното изпитание. Поради финансови облаги на институцията, да, в която работиш, както знаем, шефовете винаги мислят за пари, за как ще спечелят от тази ваксина, от това разработено лекарство и не знам си какво, да тестваме това, да тестваме това. Може някой да се опита или в бъдеще в живота ти да те натисне, да дадеш на твоите пациенти нещо, което ти принципно да не си чак толкова 100% убедена. Това би било еквивалент на една ситуация. Да. Просто, когато вече го знаеш, ти няма и да го допуснеш. Това се поглежда страха, пак от този мой дух да се случи същото, защото е много податлив такъв на това. Той трябва да работи много над себе си, за да остане. Ами знаеш ли, аз мисля, че ти ще се справиш, обаче, обаче и то с подкрепата от тия всички материали, които коментирахме да ти пратя, защото самата, това, че ти ще допуснеш примерно по-алтернативна гледна точка, дори към медицината, дори към новите разработки, новите методи, ти вече ставаш един много богатен човек и тебе много трудно някой ще изложи и ще подведе вече. Обаче, ако само останеш в традиционното познание, много лесно могат да изманипулират. Особено добрите търговци. Те продават и отровата могат да я продадат. Добре. Всичко е маркетинг за тях. Тя и ще виж клипчето за германска нова медицина. Ангела Меркел го казва, че това са едни еди колко си милиона. Ами ние трябва да си ги възстановиме. Нали, примерно за разработката на това. Да. Болни здрави трябва да го консумирате. То е ужасно, наистина. Така че смятам, че ти с много познания няма да може да те манипулира никой. Пък и да знаеш, че Господ е на наша страна, когато издържим едно изпитание, тази врата, примерно, може да се затвори за тебе към тази институция, но други много ще се отворят за твоя тип енергия, за твоята смелост. Да. Така че никога няма да бъдеш в нужда. Добре, да попитаме сега водача само някои по-лични неща, които са важни. И всъщност започнем с това. Можеш да ми кажеш защо избираш в настоящото прераждане да дойдеш точно в твоето семейство на твоя баща и твоята майка? Има ли някакъв замисъл с уроци, примерно към при единия, да речем при майка ти, която е много такава фигура важна? Ами май пак това е идеята, да ме откъснат от хора, които са манипулативни, да ме научат, че те съществуват и че те винаги ще присъстват и аз трябва да намеря сили и начин да се противопоставя на тези... А, това е този стария урок. Да, да го видиш обаче отблизо, да, даже от родител да го видиш. Да, сега вече е много непрекосновено. Тогава е било с много чужди хора. А сега като че ли идва... Удара идва от много близко. Да. Като един вид уж не очакваме да дойде оттам. Ама това е много интересно. Значи е много важен урок за тебе, за да си избереш майка, чрез майка да ти дойде урока. Да. Значи духът ти много-много иска да се научи да е силен и да не се подава лесно на манипулации. Тоест да разпознава, да разграничава истината и да следва правилния път. Аз съм искала да помогна на баща си, някакси да се махне неговия порок, ама защо той е бил при мене. За баща ти сега да попитаме. Добре, ами я да видим сега водача, може ли да ни каже, защо пък избираш него за твой баща? Като виждаме, че приличаш на много качества си взел от него също. Ами защото защото аз виждам, че той е много такъв светъл. Дух като че е такъв, много силна позитивна енергия има в него и аз това трябва да го виждам извън това алкохолния. А дали не е било важно за теб, заради манипулациите на майка ти, да имаш до теб поне един малко светъл лъч? Нищо, че е имало семейни побоища и скандали на времето. Светъл лъч е светъл лъч, нали? Все пак. Той е бил като една топлина там. Любов, да, наистина. Като една любов.
Добре, може ли да ми каже водача, имаше ли шанс как да се помоли на татко ти за алкохола? Да се реши въпрос. Защо нещо ми казва, като че трябва да го похубя? Да го похубиш? Дали иска да кажа да затвориш? Когато затваря, похупваме тенджера, затваряме скапак. Да, но... спокойно. Похупак. Ама не е било някакво съществено значение. А да попитаме друго. А, те с твоята майка имаха ли някакви неща да решават? Защо пък те се събраха заедно? Имаше ли между тях уроци? Не. Просто ти си избрала тях за това. Те са били... Те не са били енергийно много различни. Тя е била учителка. В смисъл, такъв. Това не е лош дух. Обаче чрез това си поведение дава, раздава уроците. Обаче така, да. Така му научава. Не, те се смеят с баща ми. А, усещаш ги и двамата, така ли? Да. Добре, а да попитаме след като ги усещаш, може ли водача да ни каже защо или пък тя директно да ни отговори душата на майка ти? Защо така я сънуваш, си едно нападателна към теб, нали малко? Дали не е някакво изкривяване това? В смисъл, ти усещаш, че тя се чувства добре, нали? Да. Добре, а да попитаме обаче водача, защо ти се случва това голямо изпитание, да не усетиш, нали, усетила си манипулацията, но не и любов от нейна страна. Като за едно момиче от майка си има нужда да усеща любов. Дори поне веднъж. Това, което много чакаше ти там, думите, които да ти каже, разделяйки се с нея, когато се грижила, когато е болна. Голяма травма. Не е била това задачата. А може ли водача само да ни каже, понеже ти влизаш в голямо изпитание, след като това не се случва. Ти си имала очаквания да ти кажа. Защо обаче този урок ти се случва и какво трябваше да научиш? От това, че не са ти казани ни мили думи. Не ти е пожелано семейство, дете и щастие. Ами кейми от това миналия живот, тая скръп в мен. И не съм трябвала да бъда обичана. А дали не го е вярвал това твоя герой там, твоята душа там, да не би тя да е повярвала, че не заслужава обич и че не бива да получава обич и занапред. Тоест като само наказание, разбираш ли? Да. Да не е сам пожелал такова нещо. Да. Пожелал. Това е да се само обичува така. Понеже ние... Да останем в самота и така. Да. Както ние виждаме и след смъртта много не се променяме. То са какво сме си мисли при живе, после пак така си мислиме. Значи да. Душата му директно си е като мантра явно това повтаряла, да. И то му се е изпълнило. Обаче въпросът е сега ти трябва това да го прекратиш, т.е. действие в посока на обич към себе си. И че заслужаваш. Със сигурност заслужаваш. Не, аз когато почна така да помагам на хората, ма ето тогава. С по-отворени обятия. Аз затова съм се затворила, защото така? Съм се самобичувала така. Да потънал в собствената скръп. Точно. А това знаеш ли как... А това как ти пречи да даваш? Да. Да. И едва когато отворя душата си към хората, тогава ще мога да... да се излекувам майо. Да, точно. Между другото, много хубаво нещо казваш. Знаеш ли... Онова, което ни вдига от собствените ни проблеми, собствените ни трагедии в нашия живот, е когато отидем и видим живота на другите, чужите съдби, и се потопим за малко в тях и гледаме там да сме полезни. Спираме да мислим за собствените трагедии и неусетно след известно време, ами то сърцето вече не ни боли. Ние по-лекичко гледаме на живота, виждаме, че има и по-страдащи от нас хора. И изведнъж чудото е станало. Да, любовта ще излекува и тебе. Тази, която даваш да лекуваш другите, ще се окаже... И с обратен знак и теб ще излекува. Разбираш ли? Да. Това е много хубаво. Значи... Аз много съм ги обичала тия хора, които са загинали като хора. И сега пак обичам хората, обаче много съм се затворила в себе. Това е страха, знаеш ли. Това е страха да допуснеш отново кръга хора до тебе, защото може да ги загубиш отново, може би. Страх от голямата загуба.
на многото. Да. Обаче не бива да се страхуваш. Ти много може да си им полезна. Просто, вярно, идват живота ти за малко, тръгват си, ама тия пет изречения или тия 2-3 часа, които ще прекарате заедно, може толкова животопроменящо да е за тях наистина контакта с тебе. Както ти си имала ментори, на които се възхищаваш. Е, така, такова влияние може да се случи. Просто, защото иначе си погледни на везните. От едната страна твоята скръп и самообичуването, на никого полза за нищо, даже и на теб. А от другата страна смелостта ти да си отвориш сърцето, дори с риск някой да не те разбере, погрешно да го изтълкува. Но отваряш се, даваш чисто сърдечно и каквото се случи. Както се каза, ние благодарност не чакаме. Тя Господ ни я дава по други пътища. Но да се раздаваш и тогава да видиш колко, какъв отговор ще има света към тебе. Съвсем различен. Но това е храна за душата. Може би това затваряне в себе си е причина и сега да попитаме водача, ако не е и кое друго е причина, за сърцето. Защо така ти е стегнато сърцето и душичка? Сърцето, това е болка. Заради това затваряне, самопочуване в себе си. За това, че аз се наказвам с това. Значи това, което предполагах, че ти не пускаш своето сърце да обича. Да. Не му пускаш, не му даваш, а пък то е надарено да обича. Като жива мъка. Да, аз съм от тая огромна загуба. Моя дух не се е възстановил и така си седи. Аз съм отдавила сърцето си в тая мъка. Лели, колко тежко. И какви физически симптоми дори си чувстваш. А интересно, ти каза, че си на 43, нали? Да попитам водача, защо от последните години това е така засилено? Дали съвпада с периода, когато ти се случва там инцидента? С загубата на войничетата. Там съм била по-младо. Не, няма някакъв паралел. То се случва точно от периода, в който, да, след 30-та ми година, когато аз там вече съм била мъртва и когато тая тъга е настанала. И една стабила. Да. А ти сега явно... Тогава тези години са били така. И сега в същия зрял период тъгата се едно отново... Тя си е тук. Тя не се е махнала. Но сега и физически чак чувстваш тези симптома на стягането, на болката. Да, ти каза, че... всъщност той го пробожда с кол, така ли там? Той, това умира. Да. Ти май ми описа някаква така пронизваща болка от време на време. Точно така. Тя как е била в сърцето, но не го боли от това сърцето. Да, не, то го боли заради чувствата. Да. Добре, ами само да те питам, осъзнаваш ли съвета, който ти дава водача? За какъв вид поведение тук на седне казва, че... Много е сложно, защото на мен все още ми е много тежко тая загуба и не съм отворила сърцето си. И искам да поем големи изпитания. Какви изпитания искаш да поемаш? Да израства духа ми. Обаче? Да се противопоставям, обаче пак не ми стигат силите нещо, като в мене е живот. Добре, ами ако малко смениме гледната точка и приемеме, че това не е голямо изпитание, и сега едни малки стъпчици трябва да се направят. Примерно, не постоянно. Ти нали каза, че понякога слагаш тая маската на лекаря, т.е. само лекар да си, точно от страх от тая болка вътрешна. Ако понякога решиш да махнеш тая маска и с някой човек да си като приятел, в смисъл да ти ще си професионалиста, но просто да гледаш на него като на комплексно същество, което няма нужда само от медицинските ти съвети, ами може би тогава ще можеш да забележиш и малките признаци на може да има и депресия, може да има и нещо друго. И ще ти дойде отвътре да кажеш правилните неща, които да посеят там, като един мехлем на душата. Да. Разбираш ли? Експериментирай и ще видиш, че няма по-зареждащо чувство за теб. И ти всъщност няма да си се изложила на риск. Това трябва да направя, за това сега съм станала лекар. Да, но то не е рисково. Да знаеш, че това не е рисково. Това е най-големия наркотик за душите на тая земя. Защото много те храни. Това е лечението на оня живот. Да, но не се плаши, защото ти, както го формулира от деве като изречение, звучеш, че все едно една планина трябва да преместиш. Не,
Тук става въпроса. Той го усеща, ама той се лъже, защото стъпките едно по едно стават. Бавно, лека по лека. Ти както си станала медик, ти не си станала изведнъж да те... Тогава, да речем, война не е бил готов. Ама ти си ходила на университет, учил си толкова години. Имаш толкова много часове и въпреки ето нямаш самочувствие. Да, но ти нямаш самочувствието заради това. Обаче ти правиш всичко възможно и се учиш. И сега от тебе никой не иска. Дори водача не иска някакви главоломни неща. Той иска просто. Виж ги тези хора. Те изпитват разни неща. Те са объркани. Гледай на тях като на деца. Те затова може би те привличат децата. Там се чувстваш безопасност и чиста енергия. Гледай като на едни деца, които са вещи в една област, друга не са вещи. Ти можеш да им бъдеш едно съкровище, една информация, една подкрепа, дори когато в семействата им са разбити. Наистина. Или се случват големи неприятности. Да. И просто Господ ще те води какво да им кажеш, коя точно утешителна дума. А то отстрани може да изглежда просто общи приказки. Но когато ти имаш силното намерение, и от сърцето ти потича един поток и ти лекуваш чисто с енергия, разбираш ли? И те после ще казват, абе доктор, искам да си говоря с тебе повече. Както и сега ти се случва, нали? Да. Защото няма да разбират какво толкова им даваш, но им даваш нещо и се чувстват добре после. Разбираш ли? Разбирам, да. Да. Не е страшно. Много е зареждащо. Просто ти веднъж да вкусиш от това тая енергия на благодарност, която хората, даже те не с думите, те като чувство го отправят към тебе. Ти ще искаш винаги да я усещаш. Или поне от време на време, но редовно, и няма да можеш да стоиш далеч от нея. И примерно, ако някой изведнъж ти отнеме всичките пациенти, няма да се чувстваш добре, защото ще липсва там нуждаещите се, на които да даваш, защото това те храни обратно. Тоест да даваш любов е най-прекрасно нещо на света. Това много ни дава. Не толкова ни дава да получаваме, колкото ни дава ние да даваме. Разбираш ли? Да. Въобще не е трудно това, което се иска от тебе. Особено ако го приемеш така, днес ще опитам, утре пак ще опитам с един човек. И наблюдавай хората. И ще видиш, те са различни характери, но при някои наистина не бива да си хабиш, както каза думите. Защото просто те са на друго ниво. Но при някои наблюдавай ги и ще разбереш къде можеш да посееш. Даже може би някои ще са много отворени за неща, които са съвсем алтернативни и които просто да ги подкрепиш в това нещо. А е много важна думата на един лекар и за алтернативните неща, защото ти си институция за тях вече. Разбираш ли? Както аз имам познати лекари, когато вярват в някои други неща или в хомеопатия или в нещо, те са още по-голям авторитет за мен, разбираш? Защото те знаят и традиционната медицина и другата. Така че може да си голяма работа за тях. Добре, а да попитаме сега, да сменим малко темата, водача, дали може да ни отговори за как да кажа, казуса с партньорствата при теб, с любовта, въобще защо тези последни 10 години не се развива по никакъв начин? Нещо, той моят дух си е бил такъв затворен. По-затворен в себе си. Да. Самообичуването си е вървяло на всички нива. Да. И той не е искал, духа ми не е искал контакти с други. Земното тяло и разума, да, но не е моя дух. Може ли да даде съвет водача, как може да изликуваш тая болка, по още някакви начини има ли, за да допуснеш просто да се измени енергията? Защото ти реално искаш семейство, доколкото знам, на ниво и детенце. Ами той може да ми го даде, само аз трябва да го поискам. Като дух. Като дух трябва да го поискаш. Да. А спира ли те нещо в момента? Унази скръп старата ли спира или? В момента вече не. Добре, значи просто казва, че само трябва да го поискаш. Да. Добре, а дали може да ни даде съвет, нали, на теб да ти даде за тези нови отношения, които отскоро... Ами, да. Той май ми казва името Михаил. Казва. Може би това ще е мъжа. Няма отрицание. Добре, значи по-скоро нищо не казва, но те поощрява. Що казва го? Да. Значи знае какво се случва. А само да попитаме инвитро процедурите, защото те може би са и може са отделни неща, може и заедно да вървят. Дали с това може да ли ти отделно на детенце, чрез инвитро. Поощрява ли те за това да продължаваш? Не. Бързо ти дойде нето, нали? То е било тук, нето, ама
Било ли си е тук? Да. Ти реши да го пробваш. Да. Добре. А въобще за идеята... Там няма да стане по този начин, добре. А идеята за детенце в твоя живот? Не виждам. Добре, а за любов? Не, и там не виждам. Добре, явно водача иска да остави нещата скрити от тебе. Не иска да ми кажа. Знаеш ли кога не говорят? Само за неща, които са много, много, много сега в момента се случват кърмични и ние сами трябва да преценим. Защото малко по-рано помниш ли той какво ти каза? Само поискай. Помниш ли, че ти го каза? А сега казваш не. Значи той нямаше да каже поискай, пък поискай, пък отговора ще е не. Нали се сещаш? Да. Всъщност иска да остави на тебе избора. Да ги има ли, да го има ли това в щастие в живота ти или не, зависи явно от тебе. Дали ще го пожелаеш смело, без да те е страх и с чувството, че заслужаваш и че можеш да дадеш, а ти можеш. Да, още се обвинявам, че не заслужавам това. Ама ако продължаваш да се обвиняваш, да, знаеш какво се получи? Онези хора, които биха получили майката и съпругата, ми няма да получат нищо. И ще ги лишиш. Тоест, не само, че окей, ти ако мислиш, че не заслужаваш, нали, лиши себе си. Да. Ама що пък трябва да лишаваш и тях, нали? Тогава едно добро няма да се случи. Да. Така че ако Господ смята, че заслужаваш, не си ти тая дет да съдиш себе си. Добре, да попитаме за идеята ти за преместване в Швейцария при... Даже ти каза, че ти също... Той поощрява тази идея. Той я поощрява? Да. Аха. Дори професионално смяна там... Да. Добре. Еми, много хубаво. Може би това е точно тая промяна, от която имаш нужда. Трябва да учи да настава в Швейцария. Уху. Трябва да си смела. Защото, както ми описа живота ти в Германия и професията, там много... Много си хваната. В Швейцария, от тия планини ще ма зареждат съмърки и тия. Да, да, да. А и там сякаш не има наистина някаква по-голяма свобода, може би ще имаш, да, която я нямаш в момента. За твой дух е важно. Да, аз там като че ли в Германия съм се заробила в моята си. Да, да. Неща. И та е друга енергия. Да. Като точно заробване. Да. Няма времето за себе си, няма време, да, за... И за семейство няма време, ако питаш мен честно. Аз не виждам как мога. Това е някаква лекота, така, като... Плох на вятър, така се усеща. Супер, супер. О, задръж го това усещане и си го напомня, докато го осъществиш наистина. Може би ще комбинацията от професия и семейство там би било, може би, по-успешно. Защото ако ти си изнервена, то кое семейство би устояло? Или ако си винаги отсъстваш от къщи? Че ли аз там се виждам с този Михаил, Швейцария? Добре. А да попитаме за ученето на езици, рисуването, може ли да се върне или хубаво ли е да го провокираш да се върне в живота ти по някакъв начин? А да не си го ти блокирала, точно, за да излезе думата блокаж, да не би, да, ти да си го спрява, т.е. то да е хубаво да си е част от тебе и от живота. Да, да, трябва да рисувам. Рози, такива трябва да рисувам. Рози? Да. Защо рози? Не знам, един букет в една ваза ми се появява. Това да рисувам. А езиците? Учението на езици? Да, уча да. Добре, значи ти правилно си усещаш всичко и си го усещал много точно и като дете, като момиченце. Да, да си уча това лекота, това нещо, това е. А да не е това равносилно на нея пътешествие, където твоето извънземното човече там, то пътуваше до други места из космоса, а ние с езика може да пътуваме до други държави, да учим някакси съзнанието ни да пътува, да четем книги на други езици. Една пак свобода на духа. Не, то е малко като занимание, така само. Да бъда спокойна. Като учениците съм спокойна. Mm-hmm. Просто духа се почива така. А, интересно.
А почива си от едно от ежедневието или от да, другия? Да. А какво има в ежедневието, че което езиците отнемат сякаш част от стреса? Някакво напрежение има там, нали? Решение ли, че трябва да се взимат постоянно? Примерно. За живота на хората или... Не знам, той само го описва, че аз оставам спокойна и се отказвам от външния свят така. Но аз ти зададох ти въпрос, ама аз си отговорих и сама да ти кажа, има наистина логика в това. Работата ти просто е свързана с много отговорности и напрежение, а когато чеш езика, ти му се наслаждаваш, може би... Да, никой от тебе не изисква нищо, сен, ти каквото искаш, толкова ще си положиш усилия, колко ти си решиш. Да. Няма очаквания към тебе, реално. Не. Много хубаво. Добре, това ти е твоята медитация, тия две неща, рисуване и езици. Добре, да попитаме за тези болките в стомаха, за гастрита, откъде идва проблема с него? Не съм пила отрова. Mm-hmm. А има ли някаква причина в този живот сега да ти се появи на физическо ниво, примерно като спомен от минал живот? Тоест защо? Понеже ние не си спомняме всички видове смърти. Аз съм била пиянство в някакъв бар. Mm-hmm. Тоест алкохолен проблем си има, да. Така? Да. А това с отровата как стана? Там ли нещо си изпил? Там, да. Там, както сме пили много време, изведнъж някой ми е дал едно тънко шишенце и аз съм го изпила и падам там. Умряла съм. Добре, а може ли да ни каже водача защо ти припомня чисто чрез физическите симптоми и болката? Тоест, има ли нещо, което онзи минал живот трябва на подсъзнателно ниво да си спомниш, да избегнеш или да поправиш? Не знала съм земеделица, съм пиянствала като мъж. Mm-hmm. Бил съм земеделица. И други лоши неща не съм правила. Mm-hmm. Само в една кръчма танц на мъже сме пили вино всяка вечер. Жена ми е била много нещастна вкъщи. Mm-hmm. Много така съм причинила. А с отсъствието си и пиянстването? Пиянстването. Ай съм я бил. Mm-hmm. Добре, може ли само да ни каже обаче водача, понеже ти сега нямаш семейство още, не пренебрегваш партньор, нали? Mm-hmm. Тоест няма подобие в ситуацията, само ходиш на работа и се грижиш за брат ти, нали? Okay. Тук дистанционно и за баща ти преди. Какво е накарало провидението, така да кажа, или ако е планиран изпит твой дух, да дойде гастрита като заболяване? Какво ти носи той? Какво послание? Май това, което съм изживяла с баща си. А, т.е.? Ами това пиянскване от този живот и че съм прибивала жена си, сега се връща върху мене. Като дете го получаваш, да го гледаш. Да. Но знаем, че татко ти е починал и това е приключил. Даже ти не дадеш лоши чувства, не. Преодоляно е. А защо остава гастрита обаче? Да ми напомня. Да напомня за грешките ли? Да. Може да ни каже духа от този живот каква е полката за душата? Дали тя, че така се... как да кажа, представила, но може би си е взела някакви полки накрая, къде е сбъркала, къде е какво. Какво е? Не го е направила. Не си е взела полките? Не е умряла много преждевременно от тая отрова. Някой искал да помогне на жена ми, която съм пребивал и затова ме е убил. Да я спаси от съпруга. Да я спаси от мене, да. А какви пулки трябваше душата там да научи? Ако може водача да ни... Обичам жена си. А, обич. Да, аз не съм. А
пробиването на селянина там, на земеделеца, от какво се е получило? Малко не храни майко така. А, по-повърхностно? Да. Забавлението ли само го е интересува? Не, да, даже не искам много да работи. Уху. Значи кръчмата, приятелите... Да. Да, не тя е била такъв. Обаче какъв противовес с тебе, защото ти сега пък си в работа, работа и ако може всичката да я свършиш, нали така? Да. Да, обаче... Е, явно и това е трябва да се случи точно сега, да работя сега много. Ама знаеш и това ще бъде до момента, в който не дойде човека до тебе, защото понеже там има недовършена тема с любовта, то не е само там. Да. Той и в другия живот имаше с една девойка и война. Да. Сега и тук към съпругата. Нищо чудно да ти дойде в живота някой, с който не е довършена любовта просто. И да има сега да трябва да насочиш енергия и към партньора. Тоест, работата не може да бъде вече само тя на първо место, със сигурност. Mm-hmm. За да имаш време просто за другото. Да. Добре, а съвет някакъв за облегчаване на този гастрит? Ще кажа ли удача? А дали могат да ни кажат за твоя брат някакъв съвет за него, за неговото семейно положение, бъдещо? Той е много труден, такъв характер, ми казвам. Обсебва много хората. И носи много чиста енергия, казва. Това няма ли да му доведе уроци просто? Повече уроци? Ще му накаже по някакъв начин. А има ли... Ще му отнема любовта. Значи характера му ще се погрижи един вид, той да остава без любов. Да, защото е много обсебва хората, защото той много доминира. Той не ги обича така истински, не само ги обсепва като чели. Не разбира любовта. Да. Добре, има ли някаква причина, замисъл ти да си негова сестра? Тоест, очаква ли се нещо от теб да му помогнеш или въобще е възможно ли? Ми аз трябва да го накарам да осъзнае любовта. Така ще му помогна аз. Да осъзнае. А да. Това не се ли случва вече с твоята грижа към него, искрената ти заинтересова? Не, той не я разбира. А, не разбира. Ага. Може би, защото той никога не е проявявал към друг такава грижа и... Ако като загуби сегашната си приятелка, той тогава много ще страда и аз тогава трябва да му помогна. Да не ме, той много ще се отчая. Ясно. Но обаче това ще е лечебно. Трансформиращо, може би. Да, трябва да му... Винаги загубата учи много. Да, значи ти ще си човека до него. Да. Добре. Да попитаме за това момиченце Мина на 6 годинки, на твоята приятелка. Защо при нея такива страхове и много неспокойни сънища? Може би нямаме достъп до въпроси за малката ми. А може ли да ни каже водача по принцип? Сега не питаме за нея конкретно, но понеже много малки деца сънуват кошмари, малки-малки до 2 години, дори толкова малки, много неспокойно, даже не спят почти. Може ли водача по принцип да ни отговори малките деца какво преживят? Самите тия души в тия малките отца? Мама, нейният дух е един такъв неспокоен. Откъде идват неспокойствието? Откъде идват неспокойствието? Ами тя се бунтува срещу родителите си. Най-вече срещу баща си. Подсъзнателно това е. А, тя вижда нещо, което не харесва там, така ли? Да.
Да, я по-скоро може би го и чувства енергийно. Да. Това срещу, да, срещу него. Добре, а някакъв урок ли е това за майката? Защото може би тежестта на този бунт на детето повече майката я усеща. Може би тя я приспива, тя се буди нощем да стои до нея, вероятно. Тя даже майката не играе роля. Само баща и дъщеря. Само бунтарския характер, да. Се възпротивил. Защо бащата ни... А дали може да се посочи и кое е това, което най-много е раздразнило духа на дъщеричката в духа на таткото? Коя е тази слабост негова, която толкова много я кара така да реагира? Това е много строг с... Строг е? Ага. Това е любовта. Това е една лека душа, е така като на актриса е. И тя не иска, не увяза костенява такъв дух да я възпира. Да, той сигурно да. Е много по-ниско ниво от нея. Като каза за костенял дух и... Да. А тя е все едно душа на изкуството. Да, да, тъй като на актриса. Обаче понеже е в малко телце и не може да. Още да си отстоява и да тропне с крак, тя по този да, начин се отстоява. Да, се бунтува срещу това. А може ли водача, ако е възможно да каже съвет, има ли ти по някакъв начин, можеш ли да облегчиш ти на детето състоянието? А майката може ли нещо да постигне? Не, не може. И тя не може. То си е между тя и двамата. Да. Тя ще... Нейният характер, че се остане такъв... смисъл с лекота, тя един ден ще изплува от това, няма да са. Няма да и тежи. Просто да порасне. Да. Ами това е хубаво. А да попитаме водача, откъде се е появявало при тебе това главоболие като малка? Където даже и ти каза, че баба ти е баяла за уроки да ти облегчи. И е успявала, нали? Но и сега като голяма ти се получава. Нищо не каза. Какво каза? Нищо не каза. Ага, не ти каза. Добре, само да попитаме, същото ли това от детското ти усещане, като ти сега като по-голяма го описал, все едно понякога те блъска някаква енергия в главата и точно като удар я чувстваш. Това дали е било същото, което и детето в теб е преживявало? Или е друго? Не мога нищо да разбера, тук нямам никакъв отговор. Не ти дава отговор. Добре, искаш ли нещо ти да попиташ, което съм... А, всъщност да, сега виждам какво съм пропуснала. Твоя избор да се учиш в Германия, да живееш там, дали е свързан с някакъв урок, карма или нещо? Там са много дисциплинирани и аз там трябва да... След това ни храни майския живот. Там съм трябва да се науча на дисциплина. А, на земеделеца ли? Да. А, да, да. В най-строгото място попада. Да. Няма мърдане там. Добре. Да. Ами, мисля, че зададохме всичко. А, всъщност... Само за Венета не сме питали. За кое? За Венета. О, да, да, да. И аз един друг въпрос за твоите приятелки. Но нека първо да попитаме за тях. Да. Защо ти се случва така в живота? Ето да се разделиш с твоята приятелка Иранката, след това с Пламена, с Екатерина. По-скоро без твоя участие, те сами се отдръпват. В
пак да изпитвам някакви загуби, обаче да не страдам по тях. А, да преживееш загуби, да почнат загубите отново. Да. Може да се науча този път да не страдам, защото аз не страдам по тях. А ти по тези приятелки страдаше, нали? Да. Mm-hmm. Защото не разбирах защо съм теглята. Трябвало е така ли да бъде, без да знаеш, без да имаш причини? Да. Значи просто да преживееш раздяла внезапна. Да. Да, виж какво изкупление само. Но ние трябва да продължим да живеем въпреки всичко. Това малко прилича, както когато Бог да... Не, че Бог взима буквално, но когато някое дете изведнъж умре при родителите. Няма го вече и те се чувстват по този начин. Не разбират защо. Да. Добре, има ли нещо друго, което искаш да питаме? Кой е въпрос да повториме? За детенцето ли? Да, изобщо с тия деца нещо. А, да, да. Забравихме да попитаме защо имаш така голяма любов към дечицата. Даже ти каза, че... Те май ми се душат като ни ангелчета, така пуват около мен. Ага, ангелчета около тебе. Добре, да попитаме водача. А, това твоята обичайна компания ли от невидимия свят? Защото знаем, че всеки си има някакъв антураж. Те са това. Те са си около те. Е, значи ти си... Ти си имаш хубава компания. Не се чудим някой ангелче да ми да кацни, ама още се чудят. Обмислят възможността. Добре. Ма не иска да ми каже. Не попитахме водача за този въпрос. Може би да е свързан с децата, може и да не, но... Той макар, че частично ти отговори там, че трябва да помагаш на хората за тая скръп да е преодолет, но имаш ли ти някаква мисия или призвание, освен това, което всичко разказа водача? Някаква мисия имаш ли друга? Ами аз пак трябва да стана водач. Както война? Да. А този път? На този път разумен. Разумен. Ти реално си вече водач, знаеш. Защото те ти се доверяват хората за техните неща, нали? Но... Да, не знам точно. Да, такъв трябва да... Вече трябва да бъда морален водач на тия хора. Тоест да изиграш такова, картите си по нов начин, затова пак подобна отговорност, пак аз и подобни... Аз като в една бяла носия такава. А, в носия? И тебе вървят след мен хората, да. Аз съм като тия свети, дето ги водят. Обаче такова, това знаеш ли какво значи? Какво? Това не значи само физическото здраве. Това значи много повече. Не, духовен водач. Да. Може би просто това, че си с лекарската професия и само това видимото, което тук ти изкарва паричките, нали, тук трябва да живееш. Обаче покрай него ще се случват и другите неща. Обаче аз трябва да поглъщам част от тяхното страдание, така да ги лекувам. Трансформация? Да. С разбиране, знаеш ли? Разбиране. Както когато едно детенце падне и плаче. Това ще е тежка задача. С правилната подготовка ти ще имаш... Сърцето ти има този капацитет да се справи, не се притеснявай. Просто трябва да имаш правилното разбиране. Ако ти не го виждаш като драма, както ако ти си майка, детето ти си ожили коляното, нашата първа реакция, нали, на нас ни става мъчно, като видим, че то плаче, обаче ние поне знаем, че ще мине. Детето не знае, че ще мине. Когато се опитаме да му обясниме, да го гушнеме, хеми любов, хеми малко, да му покажем едва ли не бъдещето, че знаем, че това ще мине и нашата вяра ще я предадем на него и то ще ни повярва и ще се успокои. Нещо такова с хората. Дори когато новината здравословно е лоша, то поне човек може да осмисли дните си така да ги живее както трябва. Да направи това добро, което не е успяло. Да. Трансформира се наистина хорската болка, но в любов. И това много, много те издига напред. Просто да знаеш, че това много дава. Но не всички сърца, не всички хора могат това да го правят. Но то се дава на души, които могат. Тежка задача съм си поставила, аз съм близко. Амбициозен дух си ти. Смятам. Нещо. Ама май се захващам се задачи, дете не ми са по силите. Не. Да ти кажа, да сега мислиш. След 5 години ще мислиш на друг какъв. Аз съм сигурна. След още 10, те нещата ще се случват. Даже няма и да се замисляш, че то е било това, което... Сега говориме така теоретично,
Ама то после става като дишането и ти даже не можеш да стоиш далеч от хората, както сама казваш и сега. Ти не можеш да си далеч от болката и от страданието, защото искаш да го утешаваш постоянно. И това е, ти си по душа лекар, разбираш ли, лекар на, на душите. Трябва да погълна някак си тяхното страдание, не се казва. Да. Ами смятам, че философията на спиритизма ще ти помогне, с, поне с подготовката, с обясненията. Да. Как ти хем да си здрава, да. Хем да можеш да трансформираш това с едно познание, че Бог всички да. Ни обича и много ни помага. Дори в онова, където да. Привидно изглежда зло, не е зло. Добре, ами да благодарим на водачите, че така хубава регресия направихме. Да. И знаем, че той си има връзка с теб, да не забравяш, че не е нужно просто да правиш регресии повече. Ти само си задавай вътрешно въпросите. И в сън ли ще ти дойде по съзнати или по всякакъв начин може да дойде от теб информация. Молитвички също е хубаво да си правиш. Ти си имаш връзка. Не е нужно да търсиш посредници. Добре,